Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Божи, събрани сме в името и достоинството на Твой единроден и възлюбен Син. Помилвай ни, благослови ни, прости ни, каквото съгрешихме от малки деца до днес, защото сме човеци, слаби, немощни, но чакаме от Тебе сила, Господи, за да може да се движиме според и да живеем според Твоя стандарт, а Той не е тежък. Да обичаме Бога и ближния както себе си. Помогни ни да не забравяме Твоите заповеди. Господи, на първо место в нашия живот да бъде живия Бог, а ближния като нас, като себе си. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, благослови това събрание. Молиме Те, Господи Исусе, да изпратиш Твоя мир и благодат върху това събрание. Ние желаеме да се доближим по-близко до Тебе и Ти да бъдеш близко до нас, не само когато сме в отеснение, не само когато сме болни и страдащи, но и когато се радваме. Благослови ония, които Господи се радват, които се женят, които имат дечица, малки. Радвай ги, Господи, благославяй ги да се увеличава християните в България. Привличай към себе си всички Твои люди. Молиме Те за нашите родини по плът. Молиме Те за нашите съседи. Господи, привличай ги, прибавяй към спасяващите се. И нам, Господи, дай възможност да кажем две думи за Теб, за Твоя прослава. Господи, да не се срамуваме и по пътища, и по преводни средства да прославяме името Ти. Молиме Те, Господи, смили се над България. Алилуя. Ето виждаме, че идват катастрофи, идват бедствия, наводнения, но всичко това си има причина. Ти си ни предупредил, че праведната кръв, вика за отмъщение, ще бъде изискана от това поколение, което не иска да се покае. Затова ние Те молиме, Господи, за всички наши брати и сестри в момента, които пътуват по пътищата, пази ги, да не се отклонят от пътно-транспортни происшествия, които пътуват по въздуха, които пътуват по море, бъди с тях и ръководи ги. Молиме Те за Красимир, който замина за Швеция, да се устрои там, Господи, и да се изкарва прехраната, не само той. Молиме Те за брат Данчо в Швеция, бъди и с него. Молиме Те за нашите брати и сестри в Штатите, в Канада, в Франция, в Германия и особено в Испания има много наши сънародници. Бъди с тях, помагай им и пази ги, Господи, да не гинат. Нито по пътищата, нито от природни бедствия. Молиме Те, изобличавай ги и помагай им, ако са отишли там атеисти, да се върнат християни или разколебани атеисти. Господи, помилвай страната ни, народа ни, помилвай управниците ни, им дай мъдрост, с мъдрост да управлява страната ни, за да бъде добре на цялото население. Господи, опази страната ни и от терористични актове, ако има такива, мъдрост давай на полицаи, на военни, да ги разкриват на време и да ги обезвреждат, да не гинат невинни хора. Моля Те, ръководи това наше събрание и нека в това събрание да царува Твоя дух, Христовия дух на любов към всички брата и сестри. Да не ги разделяме християните на добри и лоши, но защото ние сме всички тяло, части на едно и също тяло и искаме да бъдем в това тяло, на което главата е Господ Исус Христос. Молиме Те, Душе Свята, и Ти да ръководиш това събрание, както си ни обещал, и за небесна телевизия, за откровения, за видения, за тълкования. Мъдрост ни давай, Господи, за да се доближаваме по-близко и по-близко до Тебе. Мини от глава на глава, от сърце на сърце, очисти ни от всяка скверност на ума и на сърцето и изпълни ни със Твоя дух, който има нужда от утешение, утешавай, който има нужда от изобличение, изобличавай, и който има нужда от изцеление, изцерявай, Господи, слава да бъде на името Ти.
Благодарим Ти, действай между нас с Твоята изцелителна сила в името на Исус Душе Святи и слава да бъде името Ти. Поклон на Святото Ти име, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Когато говореше за благодат, за радост и за тъга между човеките, виждам един дворец и пред двореца кордон военни с автомати в ръце. Пазват някакъв царски дворец. Ами влизайте в двореца. Кой е този царски дворец? Ами църквата. Не е сградата. Сградата е молитвен дом. А църквата е тялото Христово. И то се пази от армия, от ангели. Брати и сестри, нека се помолим за двете сестрички, Божидара 7 години и Марияна 2 години, да няма никакви лоши последствия след ухапането им от кърлежи и за тяхната майка Людмила, вярваща, която днес има рожден ден, да стои твърдо във вярата и доповава на обичта, грижата и промисъла на нашия Господ Исус Христос. Амин! Добре, ще се молим и за тия душички. За разходите на молитвения дом. За тока. Колко е тока сестра? Ама, дали го? Или ти пак ли така ще ми дадеш номера на сметката? Аз съм ти го дала. Ти си ги дала, ама аз съм ги загубил. 39,7,4,5. Ще го запишем. Няма. Добре, стигнахме до глава, коя беше 12-та. От Евангелието на Марка. И почна да им говори с притчи. Някой си човек насади лоза и огради го с плет и изкопалин и съгради кула и като го предаде на лозари отиде си. И на времето си изпрати при лозарите един слуга, за да вземе от тях от плода на лоза. А те, като го хванаха, биха го и изпратиха го без нищо. Пак изпрати при тях друг слуга. И него, като замериха с камъни, пукнаха му главата и го пуснаха в безчестие. Изпрати и други го, и него убиха. И мнозина други или биха, или убиха. И понеже още имаше едничък син, обичен нему, той най-сетне изпрати и него при тях, думайки, ще се засрамят за сина ми. Но лозарите казаха помежду си, този е наследникът, хайде да го убием и наследството да бъде наше. И като го ловиха, убиха го и хвърлиха го вън от лозата. Какво прочие ще направи господарът на лозата? Ще дойде и ще погуби лозарите и ще даде лозето на други. Нима и това не сте чели в писанието камъкът, който отхвърлиха зидарите, стана глава на ъгъл. И това стана от Господа и е димно в очите ни. И търсеха повод да го хванат, но се побояха от народа, понеже разбраха, че за тях каза тая притча. И като го оставиха, отидоха си. И изпращат при него някои от фарисеите и родияните, за да го уловят в дума. Те дойдоха и му казаха: Учителю, знаем, че си справедлив и не мериш за никого, понеже не гледаш на ничие лице, а истински получаваш на път Божий. Позволено ли е да се дава данък кесарю или не? Да дадем ли или да не дадем? А той, като знаеше тяхното лицемерие, рече им:
Що ме изкушавате, донесете ми един динарий да го видя. И те донесоха, тогава им казва, чий е този образ и надпис? Те му казват, на кесара. Исус им отговаря и рече, отдайте кесаровото кесаро и Божието Богу. И те му се почудоха. Амин. Може да седнете. Притчата за лозаря. За кого каза тая притча Исус? Ами за тия неговите врагове. Лозе, той е Израел. Бог го избра, огради го, защищава го, даде му закона да бъде различен от всички околни езически народи, които се кланяха на много богове и вършиха много безобразие. И нареди хора, които да пазят лозето, даде им власт. И тия лозари беха тогавашните книжници, фарисеи, свещеници, първосвещеници и така нататък. Но когато дойде време лозето да роди, то роди, изпратиха царят или господарят на лозето, изпрати негови слуги, за да вземат от плода на лозето. Но вместо да им дадат от плода на лозето, те ги набиха, едни убиха, други им пукнаха главите и ги изхвърлиха вън. Тогава господарят на лозето реши, че те ще се оплашат, ще се засрамят, ще се побоят и прати неговия обичен син, за да се замислят и да дадат на него от плода на лозето. Но те си казват, той е наследника, дайте да го убиеме, за да насладим лозето. Какво безумие! Като убият наследника, ще наследат лозето. И те какво стана, разбраха, че става дума за тях. За тях. Това беше пророчество, едно ясно пророчество, че точно тия лозари, свещениците, фарисеите, книжниците, ще го убият. Те се заблуждават много, като си мислят, че ще наследат лозето. И какво ще направи господаря на лозето? Ще вземе лозето от тях и ще го даде на народ, който пренася плод. И той направи ли го да взема лозето от тях и го даде на църквата. И църквата сега принася плод. Църквата принася плод. Но дали днеска ние не сме като тогавашните лозари? Преди много години имаше събори. Тук, там из България се събираха 50-ни, Божия църква правиха събори. Тия събори сега са наричат конференции. Вземаха една модерна дума и я прикачиха и казват, отиваме на конференция. А тогава беше събор от цяла България, се събират християните и там беше чудно. Аз си спомням такива събори, където ставаха хора, новородени, кръстени Святия Дух, изцерени от различни болести, от тумори, раци. И се чувстваше помазането на Святия Дух във въздух. Е, на некои събори имаше и малко самохвалство, като на един събор бех в Ягодово и там един от братята стана и каза, брате и сестри, християнството е като една чаша с мляко. От айката отдолу са православните католиците, по-нагоре са баптисти, методисти, конгрешани и каймака сме ние 50-ните. Не знам как съм го погледнал или съм се усмихнал, но погледите ни се срещнаха и той се стресна малко. Е, да, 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 и те са от тялото Христово. Еми и те са от тялото Христово, един е крак, друг е ръка, друг е око, трети е ухо. Само сме ние, каймака, отгоре.
Стара Загора имаше такъв събор всяка година и аз обичах да отида в Стара Загора, защото той беше чуден събор. Там даваха само по 5 минути за изказване. Нали пастирите казват 5 минути, ставаш и казва свидетел. Аз бех атеист, аз бех антихрист, аз бех такъв, така направи Господ. Това се чуи с мене, ето сега съм християнин, Господ ме изпълни със Святия Дух. Друг, болен бех от рак. Там чухме за и я посетихме после сестра Стоянка Карушкова, атеистка, партизанка, гонителка на християните, проповедничка в дома на атеиста, говори против вярата, но се разболява от рак. На рамото на гърба й се появява една огромна буца, лекарите казват, ще оперираме, ще режеме, но има разсейки, едва ли ще можем да ти помогнеме. А тя е ходила на тия събрания, слушала е тия свидетелства и затова е толкова важно да стават и да свидетелстват хората. Слушала е тия свидетелства, отива при пастирите, обаче те нямат доверие. О, ти профет, ти искаш да научиш нещо от нас и после да ни излагаш там и да ни опруваш. Никой няма доверие. Отива от човек на човек, хората и нямат доверие. Ние я знаем, партизанка от Рада на Чочоло, мъжа и също в клуба на атеиста, водят война против църквата. Тогава тя отива от устата и съм чул тия думи, знае, че има един много кротък, смирен християнин, който живее в лозята. Там в лозята пази лозето на хората, има къщичка и пази лозята на хората. Отива при него и казва, дядо, това е положението. Ето това е, аз съм това, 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 това и той казва, не бой си, чадо. Бог иска да се спаси всеки човек. Всеки човек, това е волята на Бога. Бог иска и ти да се спасиш. Сега ще се молиме за прошка на греховете. Водя той в отричане. Водя обещава тя, че вече няма да служи на антихриста, а ще служи на Христос. Помазва я дядото. Прибира се вкъщи. Ляга си да спи. И сутринта мъжа и казва, свали си нощница. Защо? Свали си нощница. Абе, какво искаш от мене? Сигурно помислих си, че тумора се е изпокал, там и е нацапал нощницата ми. Обаче той е фаната края с къса, вика и каза, има Господ! Какво бе, мъжо? Тумора го няма. Тумора го няма, бе! И тръгват двамата да проповядват Евангелието. Веднага ги викат партийното бюро в Стара Загора, Чочоло е още жив, им каза, Стоянке, вие сте полудяли, слава, правите ни заразил, къде сте тръгнали да вярвате на тия заблудители християните? И там отговарям, Чочоло, оттаям още с мъжа ми, започваме да се молиме и ти да полудееш като нас. Защото ти не си дава сметка какво значи християнство. Ти си измамен, цел живот са те лъгали и нас те ни лъгали, че нема Господ, има Господ. Как така има го? Е, има. Тумора на гърба и чест. Такива свидетелства следваха едно след друго, едно след друго в Стара Загора. И ние поканихме от Баптистката църква младежите да дойдат на един такъв събор. Отидахме там и те много се насърчиха, нали, от Северна България, от Варна, от Търговище, от къде ли не, ставаха хора и свидетелства какво Господ е извършил с тях. И вярата на хората се зареждаше, не беше само теория, не беше само, нали, сега да извиняват тия проповедници, но те замениха живото Слово Божие с положително мислене. С положително говорене. А словото го няма. А това слово там го чувствахме как действа и когато некои говореше, чувстваше се как
се наелектризираше атмосферата в църква. И тези хора много се насърчиха, ние си тръгнахме и като се качихме на влака, те дигаха голема гюрунтия, младите, 50-ни баптисти, конгресани в една и само пееха и дигаха гюрунтия, беше късно вече. И аз казвам на моя приятел Христо Власов, отивам в другия вагон, който беше празен, но беше студент. То беше пролета и този вагон беше затоплен, но аз бех добре облекен, отивам, викам, там ще дребна малко. И аз ще дойда с тебе, отидахме ние и задремахме. И аз виждам едно видение, ясно видение. Гълъби, разноцветни, бели, не знам какви, сиви, биолетови, летат и с крилата си е така се докосват. И се играят. Летат гълъбите и се играят. И изведнъж гълъбите кацнаха при една река, като сега го виждам. Една река и до реката кацнаха гълъбите, разделиха се на две и се превърнаха в кучета. И почнаха да лаят. Ау, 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 едни срещу друг. И аз му казвам, Мицо, стана нещо там, дай да отидем да видим какво става. Абе, седи тук, какво ще стане там, нищо няма да стане. Тръгвам аз и в коридора вече ми срещат тия, плачат, реват, сълзи ронат от баптистската църква. Какво бе? Ами нахапаха ни, нарекоха ни, че сме такива номинални християни, че не сме новородени, че не знам какви, че нашето баптизъм е фалшиво учение и така нататък. И отивам аз при тех, те такива като гузни, какво сте направили? Знаете какво направихте? Какво сме направили? Нищо, казваме им, че трябва да бъдат кръстени Святия Дух. Те казват, те нищо не разбират и не знаят. Ама така ли се казва? Така ли им се казва? Вие сте мъртви. Вие сте духовни мъртви. Вие не сте новородени. Вие не сте... Откъде знаете вие, че те не са новородени? Ами нали за това те дойдоха сега тук да вземат от лозито. Знаете какво направихте, братя младежи? Направихте това, което направиха лозарите с пророците. Набихте ги и ги изгонихте. Това направихте. Когато дойде тук некой човек, който е православен или католик или някакъв друг, дай да го набиеме и да го изхвърляме навън. Макар че може да има плодове на това място. Ако го изпъдим и го наругаем и го изпъдим, и какво ще направим? Ами ние приличаме на тия лозари. Ние приличаме точно на тия лозари. Вместо да го поканим, вместо да му обясним. И сега вчера ми се обажда една сестра по телефона и казва, брат Петре плаче. Не знам колко години, каза, че 60 и няколко години. От Конгрешанската църква и казва, хванах моя мъж, че ми изневерява с една жена и той призна, че е верно. И сестрите казват, използвай случая. Използвай случая да се освободиш от него и да си свободна, да си живееш свободно. Напускай го, имаш право. И тя плаче, какво да прави? Ами викам, апостол Яков казва, не ставайте мнозина учители да не стане да получите по-големи осъждения. Аз знам, такъв съвет съм давал. Напускай го, бе! И аз си казвам, сестро, по закон имаш право. Пълно право имаш по закона да го напуснеш и по Евангелието. Исус казва, освен по прелюбодеяние. Освен по прелюбодеяние. Но по-голямото е да му простиш. Ма как да му проста? Не знам как. Трябва да му простиш. По-голямото е да си запали семейството, да му простиш. Той е признал, изповядал си е греха. Защото аз съм дал един такъв съвет. Има три случая в живота ми, когато директно съм чул Божия Дух да говори над главата ми, властно, с голяма сила. И първият случай беше,
казвам го това, да ми се сърдат, какво ще да правят, той е покойник този човек, но когато наложиха пастир Павел Иванов на Конгрешанската църква, аз коленичих у дома и казах, Господи, кому служи новия пастир? И чух властния глас точно тук над главата. На държавна сигурност. Толкова, две думи, нема повече. Казах на моята племеничка, тя се усъмнила, че мъже изневерява, с някаква жена му се обаждала, напила се, не знам какво правим, аз си казах, Софи има 1 000 000 мъже, зареди го това, като не ти е сгода с него и ти да се тормози цял живот, зарежи го, ще си намериш друг по-добър от него. Прибирам се, коленича и пак същия глас над главата ми. Ако още един път дадеш такъв съвет, ще те отвърля. Съвети да се развеждат. Тия конгрешанки какво си мислят? Зарежи го момента, сега имаш удобен случай да се отървеш от него. Да се отърве от мъжа си и какво? Да е свободна. Какво значи да е свободна? Да е свободна да си прави какво си иска. Така ли? Тя ме слуша винаги, тая сестра каза, че ме слуша, да ме извини, че разказвам, не и казвам точно коя е, как се казва, но какви са тия лозарки? Какъв акъл дават на хората? Напускай си мъжа да си свободна. А тя какво да правя? Викам, това ти казвам, имаш законното право, имаш да го напуснеш. Исус казва, освен по прелюбодеяние, има прелюбодеяние. Но по-голямото е да простиш. По-голямото е да простиш и Бог ще те благослови. Затова че си простил. Защо ви казвам тия примери? Защото внимавайте какви съвети давате. Аз за себе си казвам. Ако дадеш такъв съвет, втори път ще те отвърна. Затова изобщо не ме питайте, дали да се развеждам, дали да не се развеждам. Това го казвам за други, които ни слушат. Това вие решавате. Това не е моя работа да взимам чужди грехове. И така лозарите какво направиха накрая? Убиха собственика и си казаха, сега ние ще станем наследници. Обаче Исус не им каза, че станат наследници. Каза, че ще ги изгони и ще даде лозето на други лозари, които ще дават от плода на време. И другите лозари са църквата и християните. Но да се пазим и ние да не станем от същите лозари, като тия фарисеи. Защо? Защото те си мислеха, че са непоклатими, че те са, че на тех е дадено закона, на тех са дадени обещанията, те командват, те каквото кажат, това ще бъде. Но какво правеха, когато дойдеше някой пророк да ги изобличи? Едни го биеха, едни го убиваха, едни го заточаваха. Не искаха, какво не искаха? Да им се говори истината. Не искат и днеска хората да слушат истината. Хората искат да им се гаденичка слуха, да им се казва, не се притеснявайте, вие ще станете такива проспериращи християни и милионери ще станете. Само не мислете негативно. Мислете позитивно и нямате имате проблем. Обаче писанието казва нещо по-друго. Не се чудете, възлюбени, че ще минете пред жестоки изпитания, като че ли ви се случва нещо странно. Не се очудвайте на това, че ще минете през много сериозни изпитания. И ние всеки един от нас ще мине през изпитания. Какво ще бъде изпитанието? Какво ще бъде? Такова, каквото беше и за апостолите. Такова, каквото беше за Исус. Защото пропагандират днешните либерални християни, че Исус е минал през изпитания, апостолите са минали през изпитания, но те са минали, та ние да не минаваме през изпитания. А Исус казва, всека жертва със сол ще се усоли. И когато двамата братя му казаха, искаме
да ни дадеш това, което ще пожелаеме. Кажете, кой искате? Един да лебне, да седне от дясно на славата, други от ляво на славата. Не знаете какво искате. Можете ли да се кръстите с кръщението, с което аз ще се кръща? Ето още едно кръщение, някой ме питаше. Кое е това кръщение? Можеме! Е, що можете, ще се кръстите. И първи, един от първите, които загина, е Яков, брата на Йоан. Беше убит от Ирод. А Йоан беше заточен на остров Патмос. Не му е било лесно. Ние си мислим, че на остров Патмос е отишъл там на почивка, нали? А някой чита, че там са били кариери и са и е копал в кариерата заедно с другите роби. С робите, какво е при робите, може да си представи. И така лозето е дадено на други лозари, които на време трябва да дават от плода. Как можем да даваме ние от плода? Като свидетелстваме за това, което от тая песен пеяхме, припомни си, що е теб сторил и ще видиш колко благ към теб е бил. И свидетелстваме на другите човеци. Аз съм бил на умиране, бил съм болен, Господ ме е изцерил и сега стоя жив и здрав пред вас. Тие, които беха ме отровили, дойдоха за да станат мои наследници. Звънат ми на вратата, аз излизам, кажете какво има с две папки, костюмиран, с сако, с връзка, другата красиво облечена. Какво искате? Тук ли е живял Петър Иванов Велев? Да, тук е живял Петър Иванов. Ние сме неговите наследници. Така ли? Откъде сте вие? Ние сме от Негушево. От Негушево били хората наследници. Ами викам, аз съм Петър Велев. И те надолу познат. Щойте ме наследници, къде бягате ме? Ето ги наследници. Те са може би същите, които са ме отровили, за да станат наследници. Обаче гледат ме жив и здрав. Отровата ме подейства. Наследници, нека ме чуят. Сега казвам за едно друго наследство. Преди няколко години, когато аз проповядах в Самоков, имаше една сестра, която свиреше като сестра с нещо на хармониум, само че хармониум беше от тази страна. И тя имаше много чудни откровения, чудни точни видения. Казваше се Румяна. Когато дойде демокрацията, тя беше учителка по музика и стана учителка по вероучение в гимназията в Самоков. Аз съм и разказвал случая за нея, че не искаше да си покрива главата, след това вижда двама мъже да стоят до нея, един и дава едно парче плат и казва покривай се, защото над България ще дойде изтребител и тогава жените, които се молят с непокрити глави, ще бъдат изтребени. И тя взима покривалото и си бързва очите, главата, но той каза не лицето, само главата. Покриването на лицето означава смърт. И на другия ден отива и вижда същия плат. Но тая жена сънувала сън. Тя дойде при мен и казва, брат Петре, сънува странен сън. Видах, че на небето е написано Петър Велев. Написано с звезди. Тък, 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 Петър Велев. И аз гледам Петър Велев, зарадвах се, Петър Велев, нашия брат ни проповедник. И след малко звездите почнаха да се редат и отдолу се написа моето име, Румяна, еди коя. Какво означава това? Да не би да трябва да се оженим. А викам, аз мисля, че ти си си мислила и си казала блазема на това брат Петър, защото името му е записано на небето. Мислила ли си го това? Да, мислила си. И поне си мислила, че моето име е написано на небето и твоето е там.
И Бог ти показва, че и Той то е написал на мене. Така ли? Да. Е, колко съм загубена и. Тя продължи да бъде учителка по вероучение. И преди 5-6 години аз отидах в Самоков, влезнах в Конгрешанската църква, дойде една жена и казвам, викам, какво прави Румяна бе? Жива и здрава ли? Тя беше вдовица на две дечица, едно момиченце и едно момче. Убиха я. Как я убиха? В двора на училището. Разстреляха я в двора на училището в Самоков. Чувате ли? Учителка по вероучение. И идва при мен една женица, плаче и казва, брат Петре, не казвай никому, защото сина ми разстреля Румяна и ми каза, а ако подигнеш въпроса, и теб ще те разстрелям. Какъв син? Какъв син? И сега онзи ден, разбрахте сигурно, Самоков, две трети от града е наводнен. Две трети от града е във вода. Наводнен градушка ги е била много яко. Защо? Защото кръвта на Румяна вика за отмъщение. А убийца е на свобода. Аз питам майката на убийца и къде е в затворена? Не, вика, оправдаха го там. Казаха, че бил е изпаднал в някакво такова помрачение и така е извършил това дело. Има ли съд, брат Христо? Няма. Има ли прокуратура? Самоков ще бъде наказан втори път, ако не се открие убийца и не бъде наказан. Нека ме чуят. Защото е син на някой големец. И ще убива учителката по вероучение. И какво става? Искам да кажа на тия откат. Нема да намалите катастрофите. Нема да намалите, макар че лъжите. Аз се интересувам за тази катастрофа. Отварам не бити вие, какво беше? Канал 1. 20 коли са ударени и около 20 ранени. Отварам нова телевизия. 30 коли са катастрофирани и около 30 ранени. Отварам канал Европа. 40 коли са катастрофирани и около 35 ранени. Значи, виждате какво представлява телевизията и от вчера моята телевизия не работа. Мига там някакви звезди и аз не я пускам. Какво значи? Ми лъжат. Не знаят ли? И накрая бити ви майче казаха, абе кат не дава точна информация и затова не имаме това. Ама нали сте там бе, нали видяхте, нали борахте колите? Едни броиха до 20, другите до 30, третите до 40. Е, може ли това да е верно? Едното може да е верно, а другите двете са лъжа. Ми лъжа. И сега, има ли тежко ранени? И показва там, от Пирогов ли беше един лекар, казва, ами няма много тежко ранени, но на една жена сега ампутирахме крака и ръката. Да, не е много тежко ранено, но вече ще бъде без крак и без ръка. Защо? Защото нема справедливост. Кръвта вика за отмъщение. Кръвта на загиналите в България вика за отмъщение. Нищо не мога да направи. Само трябва да се покаяте и такива като той убит да бъдат изложени, показани. Ето той уби учителката по вероучение. Застреля я в двора на гимназията. Господ да му е на помощ. Остави две деца сирачета. Кръгли. Тя беше вдовица, мъжа й беше починал. Кой ще плаща? Кой? Обаче в тази катастрофа има едно чудо. Поръчителя и изпълнителя. Те със сигурност ще плащат. И децата им, и внуците им, и правнуците им. Какво чудесно. Ами, когато една кола се е нанизала в един камион, да втира, те са излезли
И след това се ударила другата кола и шофьор. Я е добила. Бяхме вътре, щяхме да сме... Те я показаха, викат, няма убития. Бе, тая кола беше влезнала под тира и смачкана предница и цялото беше смачкано. Те добре се избегали. Значи пак е верно, чудо е. Защото казвам, как може си мисля да няма такова? Бе, тая кола е смазана до... Отгоре покрива и смазан, цялата е смачкана. Те са я ударили и са я набили. Защо? Ами защото... Какво Господ им е отнел акъла? Аз ви казах преди една седмица. Започва верижно наказание на търните и будилите. Верижно наказание на търни, будили, плевели и какви беше там. Бурени и плевели. Виждам едно поле, един хълм, такъв лек хълм, една река по край хълма и казва, започва. Започва се верижно наказание на плевелите, на търните и будилите. Некъде беше казано, не искам смъртта на грешника, но ако грешника ми покаже търни и будили, ще му обява война. Ще му обява война. Кой ще спечели тая война? Грешника. Те грешниците са обявили война на Бога. Ама докъде ще я докарат? И така, плаща се, има едно после. Сега ще смачкаме християните, сега ще направим това и това, сега ще ги изтровиме, ще ги унищожим с радиация и нека ме чуе майор Никол. Да ме чуе, защото той ми извика, аз имах сън, кажи Цена вона на Конгрешанската църква и кажи, спрете, престанете да избивате активните християни с лъчево оръжие и да ги храните за утопи, защото ще натрупам радиацията на главите ви и на главите на потомството ви. Веднага ме извиках първо районно, майор Никол. Ти ли си новия пророк, бе? Ти ли си месията, бе? Какви глупости говори, бе? Каква радиация? Това нещо го казах на 26 март 1986 година. На 26 април гръмна Чернобил. Къде си, другаро майор? Глупости ли говори? Глупости ли си? И сега толкова народ има, особено сестрите. Какво е това? Щитовидната жлеза. Щитовидната жлеза. И всичко това от радиацията. Титовинната жлеза. И така нека да внимаваме да не сме като тия лозари, които убиха румяна или хранеха активните християни с изотопи и ги облъчваха с лъчево оръжие. Защото горко им на такива лозари. И тия лозари, които даваха информация, разболя се един мой приятел, пастир, излезна му рак тука на носа. Трябва да се изповядаш да кажеш истината и Бог ще изцери. И той донесе един телефон с касети, с такива малки касети. Той телефон е стоял отдолу под масата, когато ме е канил от тях на гости. И всичко е записвал. Всичко е записвал. Казва, ето, касетите, ето телефона. И аз отивам в тях и им казвам, ама те не се усещат, че се предават едни други. Ви сега, моля ми се, по домашните групи не канете пастирите. Не ги канете, защото те са под наблюдение на милицията. И като каните някой пастир, той ще заведе милицията в този дом. Те го следат него и ще го доведат. Както, дадох като пример, както палашите водят ловците на дивеча. Така ще го доведат тук. И на другия ден отивам на църква, в една евангелска църква и пастирът казва, абе, аз да не съм палаш. Веднага са му занесли касетата. Веднага.
Той е брат, призна греха си, молихме се и рака изчезна. Ама това е един. Един. Ето ги лозарите. Ето ги лозарите, дето са послушвали християните, ходали са в домашните групи да кажат кой какво говори и да докладват. Съпругата на един пастир ме срещна на халите и каза, брат Петре, много те моля, не се разкривай пред мъжа ми. Всеки ден идват хора от милицията, от държавна сигурност и го разпитват кой е говорил, кой се е обадил, кой се е молил и той трябва да докладва. И той трябва да докладва. Разбирате ли какво е това? Разбирате ли тия лозари какво са правили? Тия лозари... Господ да ни опази да не последваме техния пример. И те си мислят, да бе, ние ще направим, ние сме вечни, ама не сте вечни бе хора. И по-натам евангелист Марко разказва, че тия фарисеи са разбрали, че за тях се отнася и са си отишли, но, покаялих, но са решили да го причакат, да го принчат в някакъв грях, за да могат да го обвиняват и да го осъдят. Не са се покаяли. На мене ми зададе въпрос този Петромир на времето. Защо твоя учител Исус Христос не промисли за спасяването на един от апостолите? Той можеше като Син Божий да направи всичко възможно да го спаси. Можеше ли? Можеше. Ама викам, той направи всичко възможно. Когато Юда отиде да се пазари, да ви го предам ли, Исус му каза пред ученици, един от вас ще ме предаде. Той трябваше да се усети, че вече Исус знае, че той всичко знае. Исус знае за какво става дума. След това седнаха на трапеза, един от вас ще ме предаде. След това му каза, отивай каквото си намислил да го правиш. И сега атистите казват, Исус Христос и Юда са били, вика, наясно какво има да стане и затова Исус му е казал, отивай, за да направиме чудото и революцията, дали и аз да възкръсна. Исус му е казал, наредил му един да го предаде. А Исус какво каза? По-добре беше за този човек да не се е раждал. По-добре беше да не се е раждал. Аз отдея ви казвам за нещата, които съм чувал. Три неща. Третото беше, когато баща ми беше изцелен от рак на парки, рак на... Пабе, как се казва? Панкреас. На панкреас. Лекарите бяха казали, че нема изцелен. Обаче, дойдоха, казват два мъже, той беше станал. Кой те дигнава? Дойдоха два мъже, едни красави, красиви, викат от германци, викат ставайте си изцелен. Аз чувам сън. Аз съм добродетелят на баща ти. Баща ти е изцелен. Но да не му се дава никакво лекарство, защото лекарството ще предизвика смъртта му. Никакво лекарство. И аз казвам на втората му съпруга, добра, на сестра ми, никакво лекарство не има да давате на баща ми, защото дадете ли му лекарство, това ще предизвика смъртта му. И той започна да се храни, е такива паници с той много обичаше сирене, с масло, червен пипер му правих, и такива сок от ябълки, и той вика, по 10 пъти трябва да ми даваш. Започна да става, да ходи, 3 месеца не беше станал. И изцелен, дойде чичо ми, чудо стана, братко, какво стана? И тук се молят Конгрешанската църква и на брат Пламен се дава откровение. Един петел ще стане причина бащата на Петър Велев да си превине. И наистина дойде един мой братовчет, имахме едни петли такива, броя лири такива грабани, ела да ми хванеш един петел.
И аз отивам да му хвана един петел и докато хващам петел, тя му слага нещо в око. Кво му даде аналген хинин? И само след десетина минути той каза, нещо много жестоко ме заболя. И каза, виждам 12-та, отивам. Виждам едни хора облечени в дрехи, бели дрехи, идвай. Идвай при мен. И аз се моля вечерта, Господи, има ли някаква вина добра за смъртта на баща ми? И чувам същия властен глас над главата ми. За нея щеше да бъде по-добре, жива да беше изгоряла и да не му беше дала това лекарство. Това чувам, това казвам. Сестра ми не го приема, каза, ама не, те, нали, тя си го обичала, тя за един, какво си го обичала, не знам. Защо? Защото е предупредена. Ако не беше предупредена, няма проблем. И после питам лекарите. Първо, лекарът ми каза, защото те исках да го оперират. И баща ми каза, не, никаква операция. Аз съм на 70 и толкова години вече и ако ме оперирате, ме закърпите, какво? Да живея 10 години и това живот не чува. Колко Господ ми даде, ни толкова. Ако бехме го вика оперирали, щеше да живее един месец. Техме да удържаме панкрас, той не мога да живее. Обаче Господ го и цели. Какво се е случило? Една лекарка ми обяснява. От дългото постене, той 3 месеца не беше ял нищо. Нищо, само водички. Ципата на панкреаса е толкова била изтънена, че и най-малкото лекарство може да предизвиква спукане на панкреаса, изливане на отровите, които са в панкреаса. И баща ти се отровил и е починал от отравяне, от спиране на сърдечната дейност и така те написаха и в смъртния акт. Но в общината там на село скъсаха смъртния акт и там една кметицата написа друг смъртен акт, че е починал от рак на панкреас. Както и да е. Но това чух, това ви казвам. Страшно е, когато Бог предупреди нещо, не го прави това и ти го направиш. На инат или наопаки, Господ да се смили над нея. Когато написа книгата «Изцеление чрез вяра в Бога», я сънувах и тя казва, хубава книга си написал, но не е трябвало да пишеш свидетелството за баща ти. А аз казвам, ама истина ли? Тя вика, истина е, но не е трябвало да го пишеш. А какво ще кажеш за втората смърт? И тя съм... Втората смърт. Страшно нещо е втората. Знаете ли кога е втората смърт? Да. Огненото езеро. Дай Боже, Господа се смири над нея. И аз се моля, Боже, помилвай. Ама това чух, това казвам. Това чух, това казвам. Господа се смири. Но, по-натам, какво направиха враговете на Исус. Пратиха фарисеи и иродиади да го впринчат, за да може нещо да го обвинява. До тогава фарисеите и иродиадите са били във вражда. Фарисеите са негодували от данъците на римляните, а иродиадите са проповядвали да се дава десятък на римляните, за да има мир. Отиват при Исус и го питат, позволено ли е да се дава данък на кесар? И Исус им казва, дайте ми една данъчна монета, в други преводи е пеняс, тук е динари. Да го видя. Дават му и на динария е бил изобразен образът на Тибери, на Цезар Тибери. И ги е попитал, чий е той образ? Ами на кесаря. На кесаря.
Отдайте кесаровото кесаро, а Божието Богу. Чие той е образ? С тия думи, те са припомнили на фарисеите и садукеите, защо в Израел монетите са с образа на кесара. Защо? Защото те не са искали образа на Бога, образа на някой пророк или образа на Мойсей, само са го говорили, а образа е бил на един чужд диктатор. Отдайте кесаровото кесаро. Отдайте това на кесара. Обаче следващото какво е? А Божието Богу. А какво означава Божието Богу? Чие е Божия образ? Къде е образа на Бога? Образа на Бога е в човека. И сътвори човека по Божия образ и подобие. Отдайте кесаровото кесаря, отдайте на човека това, което му е необходимо. Но те отдавали ли са го? Не са го отдавали. Не са го отдавали, защото Исус предните глави ги изобличаваше и казва: лицемери, вие, които изповядохте, изповядохте домовете на вдовиците, домовете на вдовиците изповядохте, а в църквите лицемерно дълго се молите и се представяте за праведници и за праведни. Аз съм свидетел на две вдовици. Едната се казваше Станка и живееше тук някъде в този квартал. Тя беше направила договор за гледане с един евангелски пастир. Това Петър Боргов беше жив, отидахме да я видиме. През зимата беше и тя изплака, вика: нямам коричка хляб, нямам едно кисело мляко. И отидахме, купихме хляб, кисело мляко. Вика: ама какво става, бе? Ами направих договор, вика, с това пастир за гледане, ама от един месец не се е мернал. А договор върви за гледането. Ами викам: разтури го това договор, бе. Ето ние ще ти бъдем свидетели. Намери си някой сиромах да те гледа тук. Ето милето ще ви каже. Те гледаха с майка си една жена на 90, на 100 години ли беше. През дена майка е там, през нощта милето. През дена милето е там, през нощта майка. Гледаха я като писано яйце. Как може, викам, така да те остава тук един месец? От тогава този пастир ми гледа на криво, намрази ме и говори по моя дрех, че не съм истински проповедник. Отиваме с брат Христо Петров в Младост едно, не знам кой блок беше, то 60, точно на завоя, там е 66, срещу него, горе на около 10-ти етаж. Брат Христо носеше да видим една сестра, вдовица, сама, да я видим какво прави. Той си беше купил един хляб, топъл хляб, и тя вика: Христо, може ли да ми отчупиш малко хляб, много съм гладна. Той отчупи един крайщик, тя го изяде. А може ли още малко ми да? Той отчупи още едно и тя го изяде. И аз викам гледачите: абе, и вие защо ми давате хляб на тази жена? Вие искате тя да е гладна, да умрете, да вземете апартамент. Не, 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 брат Петре, не е така. А как е? Ами ние даваме хляб, тя храни, вика, гълъбите с хляб. А гълъбите, вика, носят болести. Ами ще й дадете хляба в кухнята. Тя изяде един крайщик и още едно парче. Тя жена е гладна, не ми говори. Не е верно, не е гладна. Е, как да не е гладна? Как да не е гладна? Вдовица сама с един такъв апартамент. И трети случай знам за един пастир, който една вдовица преписва апартамента на църквата. Обаче той така си урежда документите, че на негово име. Обяснява на пасомите, че ако е на църквата, църквата може да я удържави и да бъде на негово име. И се прави на разсеян.
Обаче се надигат там в църквата хората и казват, ама тази жена даде апартамента на църквата, не го даде на тебе. И се подига въпрос, знам случая, и той се принуди да отиде и да промени начина, така че църквата да вземе този апартамент, да го дава под найем и да си поддържа разноските. Нали? Та, тия неща ги има и в наше време. Не е било само с фарисеите, не е само за евреите, и в наше време ги има. Отдайте кесаровото кесаро и Божието Богу. Какво е Божието Богу? Какво е Божието? Да дадат пари там в хазната ли? Божието е това, което Бог каза. Обичай ближния както себе си. Отдали ли сме Божието? Божието Богу отдали сме. Ако си сложим тук ръчичката на сърцето, обичаме себе си малко повече от ближния. Малко повече от комшията. Нали? Комшията го обичаме, ама малко повече. Вчера ми вика, ела да видиш, тука ми тече, ония блъскат отгоре и аз гледам, вика, ме, комши, тука сигурно се изпарява, има нещо изпарение там, а вика, никой изпарение ми поливят ме отгоре. Ама ако беше моя апартамент, щех да отида отгоре да се карам с това, а не отидах. Вика, старая се да го утеша, вика, да не става гарантия. Кажи му на това отгоре да се оправите, той се е разсърдил. И така, Божието, Бога означава да изпълняваме Неговата единствена заповед. Да нямаш други богове освен мене. Възлюби Господа твоя Бог. С цялата си душа, с всичкия си разум, с всичките си сили и ближния както себе си. Това е Божието Бога. Не дейте да мисля, че Божието Бога е десятък в църква. Нали, защото някои така го тълкуват и ме обвиняват. Ето, виж там, цитират ми, Исус каза Божието Бога, значи давайте десятъка. Давайте, нямам нищо против, но влизате под закон. Аз само ви казвам, влизате под закон. Когато има нужда от средства, Господ промисля, и средствата пристигат. Освен ако не лъжат тия, дето хитруват и после се извиняват и казват, ама аз те излъгах, аз не съм. Николай, аз съм Данчо. Бог да го благослови, че си призна греха. Добре, ние се молим и сега. Има няколко 3-4 бележки. И тук има още една. Ако някой има неко свидетелство във връзка с лозарите, може да го кажете, ако си спомня нещо. И искам само това да ви кажа, доколкото знам. Доколкото знам, Георги Димитров е бил посещавал Първа евангелска църква с майка си баба Парашкева. Но един от пастирите задавал е провокационни въпроси някакви и го е слезнал от навона, фанал го е за ухото и го е изфърлил навън. И след това знаете кой е другара Георги Димитров. Враг на църква. Чувал съм за Мао Цзедун, че също е бил християнин, вярваш. И идва един американски мисионер и той е бил много впечатлен от този американски мисионер и отива в хотела и го търси да се срещне с него и да говори с него. Но този мисионер е имал бодигардове, както и сега ги има. И те са хванали Мао и са го изхвърлили от хотела. И са го изхвърлили от хотела. Това е от биографията на Мао. Затова трябва да внимаваме как се отнасяме към хората, които идват за да вземат от лозето. Може да е атеист, може да е комунист, може да е какъвто и ще да е. Идва между нас да чуе и да види. Защото много, аз съм свидетел на такива хора, които са били настроени срещу евангелските църкви. О, това са секти! Това е секта!
Добре бе, ела, влез, послушай, да видиш сектата, да се запознаеш, да имаш информация. Добре, но втори път няма да дойда. Добре, ела, заповядай. Отива, влиза, слуша и после го срещам във влака и вика на жената. Е, той е виновен, той. Защо бе? Какво съм виновен? Ами ти ме заведа, вика, на църква и сега с жената се караме, тя не иска да дойде, на мен много ми харесва църквата и си хода редовно на църква. Той е виновен. Какво е станало? Църквата е дала плод на този човек от плода и той е вкусил и този плод е бил сладък. Господ е благ. Видял е, че Господ е благ. Така и вие, канете хората независимо от това какви ще бъдат. Е, некои няма да дойдат, аз познавам и такива, мои братовчетки и дойде един път и втори път не стъпи. Друга, дойде и повярва и целият дом, правихме отричане по мирния договор, приемане на Господ Исус Христос и тогава си отиде, вече аз вярвам, спасена при Бога. Така си отиде и един от братовчедите ми, който повярвам. Но некои не искат да дойдат. Защо? Защото ги е страх, че лозето е отровно, а то не е отровно. В църквата ще чуят за Бога. Ще чуят всяка душичка е християнка. Всяка. И на Хитлер душата, и на Сталин душата е била християнка. Но те не са искали да вкусят от лозето. Искали са да вкусят от бурените и плевелите на Сатана. Така, има ли някой, който да прослави Бога? Имаме време достатъчно. Е ли някакъв пример? Кой? Е, там. Не се вижда. Айде га, една напред е. Исус Христос, че беше с мен и на предишната операция и днес. Друг има ли да прослави Бог? Няма. Е, там, там. Къде, къде? А, кажи се ето. Аз искам да ви славя Бога. Моята дъщеря беше болна, смъртна и ходи на операция благополучно, Бог помогна. И сега е вкъщи, се възстановява. Се възстановява. Операцията беше 2 часа, много тежка. Двойна беше, но слава на Бога е добре. Слава на Бога. Добре. Кажи, сестра. Калинка, Калинка. Аз искам да благодаря на Бог за майка ми, защото тя беше тук, молихме се, имаше рак на дебело черво, рак на черен дроб, разсеки. Сега след операциите, как се молихме, нали? И мина на PET скенер, казаха, че няма разсеки. И се мога да се помолиме Бог да я запази, да няма повече напрежение. Благодаря на Бог, че сега нещата са добре. Милост Господи. Друг? Няма. А, брат Патриков. Благодаря на Господ за едно детеце, което беше нямо и продължение на повече от 10 години. Братчето му учеше вероучение, така вярващи родители, доста молитви, надежди и работиха с него гарно и хора, които така разбират от тези по-човешки, нали, технологии, но Господ го промени и преди два дни, когато ден се дойде да разговаря с мене, толкова ме зарадва просто трудно да го обиша. Слава на Бога! Слава на Бога! Ами аз ще прочета тук. Кремена, черен дроб, жлъчка,
уточнявате диагноза. Султана, знаете какъв е проблема, сестра Маргарита от Плевен, парализирала е на легло, Юлия от Плевен, брат Сашо от Горна Оряховица, неговите проблеми, Добрин за възстановяване на отрезаните пръсти, Калинка Домичева в САЩ, Методи и дъщери в САЩ, Любослав, 18 годишен, депресиран, покаяни и целени, Даниел, 19 годишен, депресиран, покаяни и целени, Катя, тумор в главата, молиме се за нея, Господ да промисли за нея, Ваня, тумор в дебелото черво от Белчик, Николай на Марта, Николай на Сеска, Кристина на Розалия, Петя Теминушка, Георги Павел и Ралица, Кристина, Емилия, Николай и Теменушка, Хавина и Целени от болки в кръста. Кристина, Емилия, Николай и Теменушка, една сестра от Америка, изпрати една сума, с която те са отишли на море, някаква къща са намерили по-ефтинко. Господ да се смили на тия две, знаете, че Кристина и Емилия са болни от диагнозата е шизофрения. Малко да се разсеят, много е тежко на това семейство. Хавина и Царение на болките в кръста. Сестра Поли е между нас и Царена. Дона от Балчик. Петка от Добрич. Калинко от Балчик, Валентин за изцерение, брат Васил за неговото съвършено изцерение, брат Димитър изцерение на очите, сестра Галя за съвършено изцерение на очите след операцията, Здравка изцерение на очите, Стоян и Даниел, покаяние, спасение изцерение, Симеон за смирение и Елия за пълно освобождение и изцеление. Господ да се смири на тия душички, ето има още души. Това за разходите на молитвения дом, те си плева не се оставил. За дете на Румяна, за покаяние на Мирослав и Мариан, за покаяние на моите синове и техните семейства от майка им, брата и сестри, да се молим Господ да ме срещне с правилната подходяща жена, да създадем семейство. Божията воля е моят брат Георги, за моя брат Георги и за семейството. Брата и сестри, моля ви да се помолите за мен. С кожно заболяване съм, болки в ставите и сега с болка в лявата ръка, от рамото до китката и дланта. Благодаря ваша сестра. Моля ви, брата и сестри, да се помолим за Хосам. Понеделник ще го оперират. Бог ще ръководи, Бог да ръководи ръцете на лекарите и да промени премина успешно операцията на сърцето му, операция на сърце. Моля ви да се помолим за учителката на дъщеря ми Ганка, Бог да й даде пълно душе спасително покаяние, да я възстанови напълно от инсулта. Сестра Розалия, брати и сестри, нека се помолим за двете
сестрички Божидара 7 години, Мария 2 години, да няма никакви лоши последствия след ухапането им от кърлежи и за тяхната майка Людмила, която днес има рожден ден, да стои твърдо във вярата и да уповава на обичта, грижата и мисълта на нашия Господ Исус Христос. Благодаря ви. И тази сестра, за която ви разказах историята с мъжа и съвета на тия учителки от Конгрешанската църква, тя каза, че преди 6-7 години идвала тук на това събрание, имала е страхотни болки в костите. След молитвата костите, това болките са изчезнали. Сега след тази история с съпруга, болките отново са се появили. Но аз го казвам, тя да ми чуе, ако иска да ми се обади. Възможно е, след като е научила, че мъжът я е изневерил, да го е проклела и тия клетви да се върнали на нея. Затова Исус казва, че те вече не са двама, а едно тяло. И когато една жена кълне, мъжа си кълне и себе си. И когато един мъж кълне, жена си кълне и себе си, защото и кълне тялото. Те са едно тяло. Добре, ще се молиме, казвайте вие, ако имате нужди, брат Христо, заповядай. Идам на църква, защото вярвам, че Словото на Господ Исус Христос, че където са двама или трима и Бог е между тях. Мога да се моля за ти неща вкъщи, обаче там не казва, че където е сам човек, макар че Господ го пази, а където са двама или трима и затова идвам тук, като вярвам, че Господ е тук, може да не го виждам. Може на някой да досаждам, обаче затова предлагам не да се моли черквата непременно, а ги представям пред небето, па който Господ Твоето да се моли. България, покаяние, освобождение от духа на Антихриста и защита на беззащитите. Това ми е казано да го казвам. Ако ти казваш, брат Петър, да спра да го казвам, ще спра да го казвам. Какво лошо има защита на беззащитите? Защото съм досада на някои хора, не искат да им досажда. Така, моите нужди са 7 проблеми, в 7 области, те са проблемите много. Не се решават дълго време, но това не значи, че Господ няма да ги реши, защото Лука, 18 глава, каза им притча как всякога трябва да се молят и да не осалват в молитва. Третата част, това е, имам комшии, които са двама на легло и на един жена му на легло. Каня ги да дойдат тук. Единия, все нема време, все нема време. Викам, искаш ли да се помолиме, Господ да ти даде време да моята доведе на черква. Така с половина това каза, искам да се моля за покаяние на бати ми Любо и цели му дом. Другия, сме говорили при това доста време, сега му се обаждам по телефона, нямам вяра. Искаш ли да се молим, Господ ти подари вяра? Искам. На бати ми ангел, не този ангел, другия, моя комшия, ще молим Господ да му подари вяра, защото е повече от година на легло. На количка, не може. И имам братовчеди и братовчеди, един братовчет, който най-големият братовчет ми е на легло. И все не е готов да даде дреха. Господ да му подари покаяние. Благодаря на Бога. Амин. Господи, днес като се молих, през обед дойде една птица, като фазан. Сега бе една хубава причина и застана и могли да прави. И каза ли ти нещо? Нищо не ми каза. А преди няколко дена дойде една сестра и ми вика, брат Иванчо, айде те водим в небето. Готов ли си? А я си казах, не съм се приготвил. И затова искам да се помолиш за мен, да помажеш или за изцеление, или за погребение. Аааа! Познате го! Добре, брат. Нема да се молиме за погребение, не може. В Словото няма помазване за погребение. Нема такова. Кажи сега. Голямата бойка се обади. Голямата бойка. Голямата? Голямата бойка. Бойка.
Какво? За, за малкия Борис ли? Тя се моля да се застъпим за дъщеря и за Борис, защото като са отишли на село, отново са на село. Температура и, и болки. А освен това и за моите дъщери, семействата на дъщерите ми. След една от поредните атаки срещу зет ми от страна на монаха, един от монасите, с който е контактувал, атаки с заплахи. И то не човешки заплахи, но заплахи с Господното име, точно отново се е разплатил. И съм благодарен на Господа за това, че когато са се молили и дъщеря ми в молитва е казала: Господи, защо когато сме в тежки моменти и ситуации, някакси Твоето Слово се отдръпва от мен и не усещам насърчение и защита. В един момент тя вижда един екран и изписани буквите, думите. Защото Бог толкова възлюби света, че даде Своя единороден Син, да не погине нито един, който повярва в Него. И това ги е насърчило, но молбата ми е да се помолим за защита. За защита на това семейство и на другото семейство и за разумяване на тия хора, които се опитват да придърпват черга. Другото интересното, да се изповедам, сестра Мария се даде съдобителие, че идва Прозерпина и не носи багажа, сакове, идва един рейс и ние се качваме с сестра Мария у рейса и тя ни остава багажа, качва го на рейса и през това време се затваря вратата на рейс. И тя си остава долу на съдята, а ние умрели се да пътуваме. Ама за къде ще пътуваме? Не знам. Не знам за къде, ама багажа. Това са грижите и проблемите ви. Ги забравяйте, оставяйте ги, не ги качвайте на рейс. Защото на небето няма да ходим с грижите си и с проблеми. Там ще забравим и грижи всичко. А кажи, Роки. Молим ли за Йока, при нея има свободно работно място, където работи и Бог да е спрати подходящ човек, че тя трябва да работи с Бог. Ами за продавача трябва телефона да се свърши. Ай тук едва едно момиче, миналата събота ли беше, е тук седеше и каза да се молиме за работа и за и страдаше от безсъние. Ма не я знам, ако някой я познава да й каже, нали, симпатично момиче беше, вика, търся работа. Кажи, брат. Ами, търси се медицинска сестра за детска градина. И ако има така готовност... За детска градина. Но да не бъде след пенсионна възраст. А, да, да, да. По-млад, кажи, брат. За ясла, за ясла. Още един проблем, да ако сам, нали, за операцията в понеделник ще бъде, но банките, понеже той е здравно осигурен, нито една банка не иска да открие сметка. Чрез НОИ трябва да му пращат парите болничните. Болничните. А няма как, и няма как да се вземе болничните. Ако е Божията воля да се разреши това... Абе, каква е тази система, бе? Трябва да си взимаш болничните от банката. Не знам, Господ да промисли за това нещо, но нямам представа от тия системи. Той понеже е чужденец, нали, не му. Добре, друг има ли някой? Аз? Да, кажи. За моята голямата дъщеря, аз с една приятелка отидахме в Испания на екскурзия, Бог да ги опази да се върнат. Амин. Амин. И за малката дъщеря без работа, да промисли Господ за работа. И за всички синове и дъщери, за здраве и спасени. Амин. Изтерени. Кажи. Първо, да кажа, когато се молиш, да стандат.
мина много добре, върнахме се в Израел. И сега са на свадебно пътешествие в Италия. За ги опазвам по-право жаре на това, ще ти моля. Да се върнат от Италия, да се види и трябва. Много женци. Се молиме за Краси и Данчо в Швеция, той е отскоро от няколко дни. Там ще стои доста време да се обучи да работи и Господ да бъде с тях за всички останали. Се молиме за брат Васил, за съвършено и царение. Кажи си, Траце. Ами, нека да се помолим за сина ми, Антоне. Отделя ми се обади, не знам дали вече не е станало. Да вземем правилно решение и това, което му се случва в момента, има много важно. Проблем има, който трябва да знае как да постъпи, да вземем правилно решение. Ама за... За квартирата и за кола, обещава първо на някакъв за кола по-добра. А сега и двамата. Значи така става, че го викат и този за колата, къде е обещал преди това, и сега го викат и за квартира, а той трябва да излезе от тази квартира. Сега къде е той? Ами... Той дето е в Германия, нали? За Тони. За Тони ли е ли за брат? За Тони. А за брат му да остави алкохол. Брат му, да. Ами да се изправим. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти, че ние грешните малки човеци имаме тая възможност да идваме при Тебе, пореци Господаря на Вселената, и ние идваме в името и достоинството на Той възлюблен Син, Твоя Син, Господ Исус Христос. Да, Господи. Погледни на нас през кръвта на Исус, през жертвата на Твоя Син, и благослови ни, и помилвай ни, и освободи ни, и цари ни, Господи. Алелуя. Молиме Те, кой от каквото има нужда, едни имат нужда от освобождение от атаките на лукавия. Някои са вързани, можеме те да изгориш тия връзки, да чупиш тия вериги, да ги пуснеш на свобода. Други имат нужда от утешение, загубили са близки, роднини. Ние те молиме ти да ги утеши, защото ние сме безполезни утешители. Господи, молиме те за ония, които ги преследват страхове, не могат да спят нощно време. Подари им мир и спокойствие. Подари им благодат и сила. И мнозина сме от тия, които викаме към Теб за пълно божествено и царение. И затова Те молиме сега да погледнеш милостиво над нас, през кръвта на Исус, през жертвата на Божия Агнец, и да ни изпълни със силата на Святия Дух. И нека Твоя Дух да мине през телата ни, от темето на главите ни до пръстите на краката и петите ни. Амин. И каквато болка и страдане има да изчезнат в името на Исус. Молиме Ти, изцерявай, премахвай главоболия. Изцерявай, премахвай синузити. Изцерявай и премахвай възпаления на гърлото, на трахеята, на бронхите. Молиме Те, нормализирай температурата на тези, които са болни. Молиме Те за детенцето Борис и за майка му, които са в Руховци. Господи, помилвай ги и цари ги от настинката, дай им съвършено здраве. Молиме Те, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай язви, стомаси. Моля Те, стопявай и унищожавай туморни ракови образования. Господи, изцерявай Твоя народ. Алилуя! Духове болестни, зли, духове на тумори, на раци, в името на Исус, заповядвам Ви да напуснете телата на моите брати и сестри и да отивате там, където Бог е определил място за Вас. Господи, смири се за тия сестри и братя, които предложихме в този списък, прегледай го като писмени молби пред Теб и благослови всеки един от нуждаещите се според Твоята воля. Господи, цари, моята сестра, тя е на възраст 88 години, но е немощна, она е някаква настинка грип и не може да се освободи. Изцери я и помилвай я. Моля Те за всички други, които са настинали, изцери ги, помилвай ги, Господи, и благослови ги.
Благослови сестра Здравка и царя, и царя учетей, и царя ушетей. Мир дай в домой, гръбнака и цари, и премахни болките в тялото, и благослови Кристина, настра Розалия, и дай мир в този дом. Амин. Господи, укрепи силите и здравето на Кристина на Теменушка и сестра, които са болни, и двете, Господи, от шизофрения, ти можеш да ги развърши, да ги освободиш, да ги пуснеш на свобода. Милост за сестра Любомила, дай съвършено здраве и съвършено изцеление. Господи, молят ме те за Владимир, освободи го от това смущение, което го атакува и го притеснява и го плаши. Господи, дай мир в душата му и промени мислите и чувствата му. Господи, молим те за брат Петър Пепи. Развържи го, освободи го и цари го, укрепи силите му. Милост за брат Йордан и цари краката му, устата му, главата му, равновесието му, благослови целия му дом и род. Господи, молиме те, благослови сестра Галина и дай съвършено изцеление на очите й, възстановяване съвършено на зрението й. Молиме те за Тодор, Господи, мир и радост дай в душата му, благослови дъщерите й, благослови целия дом и род. Молиме те за брат Георги и сестра Теменушка, Господи, Петя има нужда от Твоята защита и подкрепа, бъди с нея там, където отива. Тия ръкуди, тия пази, я срещни с Твои синове и дъщери, обърни я към себе си и цели коляното й, окото й, благослови Павел и Ралица. Господи, молиме те за всички тия нужди, които представи брат Христо, за защита на немощните, за защита на беззащитните, ти им бъди защитник. Ти ги пази и помагай им и вразуми нашите управници да помислят за тия бедни, за сираци, за вдовици. Благослови брат Иван и сестра Мария. Господи, не знаем какво означава този сън с рейса, автобуса и с багажа им. Вярвам, че това са греховете им, които остават. Молиме те за Тервел и за Данчето. Боже, помилвай тия хора. Молиме те за малката Бойка, помилвай я, промисли за нея. Милост, Господи, и за тия сестри, които желаят да намерят работа, отвори врати за работа. Милост за Антуанет, Господи, за квартира или за кола, какво ще прави, той си знае, ние те молиме да го опази, да не си пръска парите, но да си изплати задълженията и да не бъде роб на заемодавци. Господи, благослови Иво, изцери го и освободи го от цигарите, от алкохола. Благослови баща им Васил, освободи го от подаграта и изцери го. Милост за брат Петко и за Васко, които са в Англия. Благослови ги, помилвай ги, дай им съвършено здраве и съвършен мир в душите им. Господи, милост за Твоите деца, милост, Господи, за всички Твои люди, благослови Пламен и целия му дом и род. Милост за сестра Поли и нейния дом, за майка и дай съвършено здраве на майка. Благослови баща и цели го. Брати, благослови и децата му, милост, Господи, за Твоите люди, които са по пътищата, опази от пътно-транспортни происшествия, аварии и катастрофи. Милост за ония, които са в чужбина, в Испания, в Англия, в Германия, в Америка, където и да са по лицето на целия свят, пази ги да са благословени, живи и здрави. Господи, смили се и за страната ни, опази България от катастрофални земетресения, наводнения и бедствия. Не заслужаваме, Господи, но надяваме се на Твоята милост, да покажеш милост над България. Амин. Господи, благослови брат Панталей, Христо и Теменушка, мир и радост дай в техния дом. Милост, Господи, за Твоите люди, Сине Давидов, смили си за всички нас.
милион глава на глава. И изцеляй всяка болка и всяка немощ. И изцеляй болки в стомаха, и изцеляй в костите болки, артрити, гастрити, колити, премахвай и изцеляй, Господи, слава да бъде на името Ти. Благослови Твоите служители. Благослови оние, които проповядват Твоето Слово пълно и проповядват пълното и чисто Евангелие. И оние, които изобличават Писанията, ги разкривай, изобличавай, за да не заразяват хората с различни ереси. Господи, спаси църквата си, опази църквата си от вълци, облечени в овчи кожи. Ако има такива и между нас и по църквите, магьосници, сатанисти, разкривай ги, изобличавай и вършвай клетвите на главите им, Господи, да не страдат невинни деца и невинни хора. Господи, смили се на църквата си, знаеме, че портите адови няма да и надделеят, защото Твоя е силата и Твоя е царството и всичката власт във Вселената е в Твоите ръце. Амин. Молиме Ти за ония, които минават през огнени изпитания, които са преследвани заради вярата, тук или в чужбина, бъди предна, задна и странична стража, пази ги от всяко зло. Господи, помилвай страната ни, помилвай народа ни, помилвай църквата си, Господи, слава Тебе. Мир и радост дай в домовете ни, молиме Те за сестра Снежана, дай съвършено здраве. Молиме Те за Анелия също и дай съвършено здраве и съвършен мир и голяма любов между тях. Господи, помогни им да се обичат като майка и дъщеря, като дъщеря и майка, да се обичат и да си помагат. Господи, слава да бъде на името Ти. Милост за всички Твои люди. Благослови децата на Твоите деца, дъщерите, внуците, правнуците. Благослови ги, привличай ги към себе си, спасявай ги. Моля Те, Господи, за сестра Цонка, за Иво, за нейните братя, които имат проблеми, болни са и вам. Господи, помилвай го, слава да бъде на името Ти. Молиме Те за нашите сестри и братя в Пещера, в Плевен, в Велико Търново, в Горна Оряховица. Милост за брат Мариус, изцери го. Изцери го, освободи го от това нарушаване на равновесието. Изцери вестибуларният му апарат. Господи, да работи нормално и той да може да се движи и да ходи. Благослови ония, които търсят да се намерят другарки или другари в живота, да създадат семейства християнски, събирай ги Ти си. Господи, световник, събирай ги да си, да се събират в Твоето име и да живеят благословен живот. Слава Тебе! Милост и за ония, които ни хулят, които ни клеветят, които говорят лъжи по наш адрес, помилвай ги, не ги наказвай, но ги вразумявай да се сместяват и да се опомнят. Господи, молиме Те за всяка тайна молитва, принесена тук на това място. Господи, милост, милост за Твоя народ. Молиме Те сега да приемеш и тази наша обща молитва, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и праведни, да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, Твоето си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител,
Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе растна за нас при Понтия Пилат и страдан и бе погребан и възкръсна третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от ясното Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и Дух Свети Господа животворящия който от Отца изхожда Комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците пред нас свята, вселенска и апостолска църква, и с когато ново прощение за отпущаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, поставам тези дрехи върху свещеното писание, върху Божието Слово и те моля. Думите на Божието Слово, че донасяха дрехи, фиброси пред апостолите и когато ги поставяха върху телата си, те оздравяваха и злите духове се махваха от тях. Господи, аз съм свидетел как един човек от Ягорода беше болен, от рак на белия дроб, молихме се на една негова дрешка и той беше изцелен. Амин. Молили сме и за други на дрехи, те са били изцелявани. Алелуя. И ние те молиме също за тия дрехи, сега Господи да ги осветиш. Амин. Не нам, но на името си дай слава. Амин. Божието Слово да дойде върху тия човеци и да бъдат изцелени. Когато тези дрехи, които издигам пред Твоя небесен престол, бъдат осветени и придружавани със Святия Божий Дух, Духе Святи със силата на изцелението в Исусовото име, докосни се до тия болни човеци, изцели ги и помилвай ги. Амин. Така. Ако има видение, откровение, казвам. После ще кажа ясно, шу, като стоите. Да, добре. Добре, добре. Има време. За страни Любомила. За Любомила. Да, кое-чка е една пеперуда, къснала на кое-чка. Пеперуда. Еми, подлога е лекар, така. Брат Георги и сестра Теленушка. Една така змия се навила брат Пепе и се изправила. И пред устата и нещо, като се тяли вече. Змия. Навила се, изправила се така. И пред устата и нещо седи, ама не мога да видя за кое точно. Се тяли са нещо за война. Абе, дяло, мята е сигурно дело, нещо е лъжи. Нещо го спои, лъжи, не знам. Брат Петко и брат Васко, да ги спомена. Да. Виждам велосипеда там, където са краката, не знам, виждам това колело, ето движи веригата. Да, да. И постепенно един велосипед се показва. Ами, да купуват по един велосипед и да почнат да се движат. Повече движение.
Те си имат, ма яма, не знам дали са били. Те тук си имаха, нали? Имаха ме. За упази България, своите си ще опази. Това че он това казва. Кой? Своите си ще опази. Своите си ще опази. Иначе ще има наказание. Сестра Снежка и сестра Анелия. Да. Има и такива четки за миене на съдове. Една така четка, нещо прави, ама не виждам какво. Така, друг. Така. За Христина и Емилия, които са с шизофрения, виждам едно много малко момиченце, облечено в розови дрешки, с бяла престилчица и с бяла диадема на главата, се смее. Абе, те са като малки деца, те са така. Нещо има недоразвито. Някоя жена иска дете, обаче виждам една жена облечена в черно, държи така дете в бели дрешки. Бебе в бели дрешки. Жена, която има проблеми с костите и съставите, виждам една двоетажна бяла къща с триъгълен покрив. Ами къщата, да не ви да се е преуморила в строене на къщи. Нали знаете, има пише там, еклесиаст ни казва, който решава да прави голема къща, търси да падне. Много хора искат това през живота си да направят двоетажни, триетажни къщи и после оле, тук боли, там боли. Защо? Защото не са почивали. Тия дето строят големи къщи, те не почиват. Събота, неделя, няма празник, няма това там, на къщата, докато е. И после... И после къщата е празна. Обиколват къщата, заведат ме, аз да я видя, ето първият етаж, вторият, третият и после. Оле, тук ме боли, там ме боли. И преумора. През седмицата имах едно видение за управниците, една глутница кучета, които изведнъж... Глутница кучета. Да. Които изведнъж се обърнаха едно срещу друго и така почнаха да се лаят. Да. До момент, в който едва ли нещо разкъсат. Сеща сме за тия кучета. Норчето ми разказа, че излиза от двъс и пет кучета, като лоци срещу нея и тя няма накъде да бега. И ми каже, сега ще ме разкъсат. И те тръгнат към нея и някаква сила я дига във въздуха. И те лаят, ама нагоре тя се качва отгоре на покрива на блока и ме пита какво е това. Ами това ни чака бесовете в този свят. Да ни разкъсат, да ни унищожат. Обаче Господ ни дава сили и не се плаща. И тук имах едно, аз един сън, че ме чакат 5-6 кучета и тук на вратата. Обаче, не знам, аз влизам по стълните, те лаят, но и по едно време се сдавиха един с друг. И легнаха там пред на улицата и почнаха да си ближат раните, дето се окапаха. За брат Христо го виждам в една бледо-синя униформа с фуражка. Фуражката е такава мека, не е опъната. Не знам на кого е, на ЖП-то ли е, на какво е. Но сините униформи са на авиацията. Не знам. Бледо-синя е всеки случай. Малко е така износена, личи, че избледнява. Изостанала авиация. Да. Тя е изостанала. Тези миговете са от преди десетина. Жигули, и виждам едно червено жигули, първата му кола. И я виждам здрава, хубава, застанала, готова, чака го да я кара. Първата любов. Първата любов е. Освен това, за комшиите му, виждам една да, там за голяма площ.
голяма площ, осеяна с чакъл. Покрита изцяло с чакъл, между другото, преди да се сложи асфалта, трябва да се сложи трошен камък. За да е здрава основата на пътя, трябва да се сложи... Чакъл не е почва за сеяне. Трошен камък. За асфалтиране. За брат Иван. За брат Иван виждам един леопард, който се разхожда и то голям леопард. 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 Не му се давай, брат Иване, нема да се молим за... за погребение. Мисля, че брат Данчо беше този, който заминал за Швеция. Да. Красни Данчо. Да, Данчо. Специално за Данчо едно кокиче цъфнало. Той иска да си намери другарка да се ожени. И си намери кокичето. За Владимир виждаме една автомобилна писта. По нея се движи един бял автомобил с бърза скорост. Състезател? Да. По автомобилизъм? Да. Не е лошо. За сестрите... за сестрите, които искат да работят и си търсят работа. Значи виждам жени, облечени в светли дрехи с забратки, работят на полето. Не се молихме за Хосан, Господ да се смири на тъй. Така. За търсещите партньори. Песента аз имам чудна благодат, спасителна за мен. И за дрехите. Върху дрехите се изписаха цветя. Нарисуваха се, изрисуваха се цветя. Добре, има ли друг? Да поведе. Имам да. Ами, можеш и отдолу. Искам да кажа две думи. И брат Петър да слушай, да отговориш, ако трябва нещо. Тук в вторника се събираме с брат Юри. Да. Брат Юри добре говори, моли се за болни, започнаха да идват и повече хора, забелязвам. Но има едно нещо, което малко ме смути. Има хора, за които той много дразновено се моли и понякога по втори, по трети, за една вечер, по 3-4 пъти за един човек да се молиш. Това не е малко, но и уморително и за другите, които очакват молитва. И аз чудех се, викам, Боже, какво става, защо така се... многократно се молиме за всеки човек. И на другия път пак същите хора, и на другия път пак същите. И сега, сънувах един сън, че влизаме в мазе някакво, влизаме в мазето да вземем въглище, гориво. Това според мен е словото. Да търсим гориво и между, както са дъските така, на редица и измежду дъските попадло такива ни лентички от гориво, от въглища. Ама като напрах и като загребах така с лопатата, виждам, че основното е ситен чакъл и пясък. Сега, това, което аз го тълкувам и какво мисля по въпроса, и после брат Петър да каже. Смятам, че тия хора, които не получават веднага, след един, два пъти, три молитви не получават, трябва да си дадат сметка защо не получават. Значи, това, което събираме ние, е паднало от преди това. Трябва им пресно слово. Всеки трябва да се захване за някакъв цитат от словото, да го чете, да се моли. След това предложих и друго. Абе не става два пъти, три пъти. Има и други цитати. Този род излиза само с пост и молитва. Ми постете, поангажири в дома си някой път. Тук се ангажирам, аз говорих с брат Юри, като идваме да започнем да постим, за да може да има по-голяма сила. След това не пренебрегвайте мирния договор.
Ми прочети го един път преди да дойдеш тук на църква, бе. Молиме се, братю, или вече изпотява, дет се казва, от напрежение, да се моли и да гони. И по няколко пъти и следващия път пак същите хора. Щом като няма резултат, дайте си сметка, хванете се за словото, хванете се за мирния договор. Молете се Бог да ви открие, хванете се специално за някой цитат, защото истина е това слово. Това слово е истина и Бог ще го изпълни непременно. И малко е смущаващо не само за мен, но и за други хора. Гледат постоянно едни и същи хора, застават за молитва по няколко пъти, и на другия път пак, и на другия път пак. Някой вече се и отказват. Направете нещо повече. Явно е, че не правим всичко, което мислиме, че трябва да се направи. Словото е базата на всичко. Словото Божие. Молете се, искайте Бог да ви открие. След това забелязах, че той като гони определен демон или определен дух, дето смята, че трябва да бъде изгонен, айде няма да цитирам кой, реагира. Много остро на тази дума реагира. Значи явно, че точно там трябва да се наблегне, да се акцептира. Трябва да се поси, да се молиме и предварително да заставаме и вече като знаеш къде реагира душата ти, къде подскачаш и почваш да вече духа да те мъчи, значи молете се за тия неща. Има някаква светлина, не е съвсем, не сме съвсем без светлина останена. Но пак ви казвам, словото, мирният договор, словото и пустете. И пустете. И молете се пак някой цитат да ти стане рема, нещо да те засегне, тебе лично. Не взимайте от стар материал, не търсете от това, което е паднало, да се казва, от пабирака. Господ да ни благослови. Ти кажи, какво мислиш по въпроса? Ами аз ги гледах по интернет. Едно събрание се молихте за един човек, цялото събрание. Нали, другото за друг човек, цялото събрание, имаше реакция, бесовете вилнеят, реагират, но нема освобождение. Сега не мога да кажа, че той е виновен или он. Аз мога да кажа само тук, което ми идва сега в ума. Гледах един филм за един американец, екзорцист. Нали, те католиците имат екзорцисти, специално обучени за гонене на бесове. И той отива при един обладан човек и с един кръст, нали, си спомням и му казва с кръста, в името на Исус ти заповядам напусти този човек. А духа отговаря от обладание. Ами да напусна, ама не вярваш. Как да напусна, като ти дето ме гониш не вярваш? И той отиде в планината, това беше филм, отиде в планината, пости, моли се, пости, моли се и после се върна, пак с кръста и само му каза така. А сега нали знаеш, че вярвам? И той и освободи. А сега нали знаеш, че вярвам? Нема да стане, ако не вярвате, че ще излезне. Първото. Второто има условия. Ние се молиме, Панчо познава и ти познаваш Петромир. Колко време се молиме? Няма, няма, няма. И най-после, нали, той дойде у нас, ти върви след него една сянка и аз чувам, докато ми свърли тази книга от къща, няма да бъде изцелен. Където и да ходи, каквото и да прави, няма да бъде изцелен. А той каза, нямам такава книга, бе. Няма. И какво се оказа? Че има. Изпрати ми тая книга доктор Фауст, накъсахме я с Димитър водопророчек и той ми се вържа по телефона, свободен съм. Разбирате ли? Молете се, къде е причината? Къде е причината? Сега, за един от тия човеци, аз имам, сега няма да не крием, той има видение за Елия, че една маймунка се е качила на рамото. И аз имам също видение. Че тук стои на работа и пред цялото време, нали, гледахме и на това. Цялото време Юлия гони това дух от нея. Гони, гони, гони маймунката му се хили. Какво значи това? Какъв е това дух? Маймунката на какво е дух? Не знам, може да е на пресмивателство. Да се молиме да се открие какъв е духа. Защото ако го наречеш с името му, той ще трябва да напусне. А вие гоните дух на високомерие, дух на не знам какво, дух на непростителност, дух на не знам що.
точно трябва да се каже името на духа. Тогава той ще избяга. Тогава ще избяга. Нали казвам ви от опит. Молили сме се за хора, които са били тежко владани. И Господ казва, няма да го освободя. Похубав ли Святия Дух? Няма да бъде изцелен. Казвал съм ви за Мишо. Няма да бъде изцелен. Той живее с майка си като с жена. Как да бъде изцелен? За едно момиче там. Няма да бъде изцелен. Вие си викайте колко си искате. Защо? Защото не се е покаял. Не се е покаял. Молете се за директно ръководство. Сега го чух, нали, Юрий казва, да, не ми е дарба на знание. Но това не е дарба на знание. Дарба на знание е да имаш информация, нали, която идва чрез хората, чрез Святия Дух. Ти имаш информация и знаеш този човек какво представлява. Ти го знаеш какво и той не може да хитрува. Отиваш и му кажеш на ухото, това е такъв ти е проблем, вярно ли? Вярно е. И този дух трябва да избега. Това е дух на дарба на знание, а не видение. Дарба на пророчество видение може да има той на мен ми се дава време. Дарба на знание, знаеш точно какъв е проблем. Святия Дух ти е открил, нема нужда ти да питаш и да разпитваш. Той ти казва, това е проблем. Това е проблем. Болна си, защото си изневерила на мъжа си, с двама мъже си изневерила. Вярва ли? Ами вярва. Е, това е дарба на знание. Директно. Можливащо да питам. Когато кажа на Кристина, в името на Господа Исуса Христа, кажи си нечисти духове, кажи си нечисти души името. И той отговаря, Сатанаил или магиоснически, дали е истински? Отговаря, би трябвало в името на Исуса Христа да отговори. Заклевам те в името. Заклевам те. Тая дума кази заклевам. Спомняте ли си, когато първосвещеника закле Исус? Заклевам те в името на живия Бог да кажеш истина. Ти ли си Син Божи? Аз съм. И какво искате повече? Давайте да го убием. Давайте да го убием. Тогава той е задължен. Заклевам те в името на живия Бог да кажеш как ти е името. Така беше с Иван Томасян. Количев е свидетел. Заклевам те в името на живия Бог как ти е името. Легион! Легион! И когато каза легион, аз чувствах зад мене, усетих една огромна сила. И казах, легион излез, той се подигна във въздуха и седна и каза, брати и сестри, вие нямате представа какво значи да ви мъчат зли духове. Да ви мъчат зли духове. Не мога да кажа сега, нали, той се моли ревностене, гледам го, но не може през цялото събрание, половин, един час с един човек се занимавате, викате, грешите, не става така, бе, хора. Не става, когато човекът е готов, когато вие сте готови, само ще кажете, излез и то, в името на Исус. Ама човекът трябва да вярва, аз ви казах сега, човекът трябва да хвала да греха си. Египатериците, вземаха ли ги уния хора? Те е там са. Аз я видех, че има вяра и там седеш. И ме гледай така с вяра. И попитах я нещо, какво ще кажеш, и тя каза, Божия дух е под мен. Аз съм изневерявала на мъжът. Съзнахме духа, почнахме да се молим и тя каза, болките изчезнаха. Щом болките се изчезнали, става и тук да маршируваш. Тя вместо да марширува, затича, почна да скача, защото имаше такъв случай в Божурище с една жена, която едва ходеше с патерици и аз казвам, излез тук да се разходиш малко и тя почна като гвардеец. Прас да марширува по нос. Аз видях вярата в очите и че тя повярва и второ, и изповяда греха си. Изповядайте греховете си. Може да няма нужда да е публично, но може да го изповяда на някой от присъствието. Болна съм, защото това съм правил. И Господ си пази Словото. Изповядат един другим от греховете си и молете се един за друг, за да оздравее. Иначе няма да стане. И молете се един за друг, за да оздравее. Ако криеш, Бог си пази Словото. Който крие престъплението си, няма да има успех.
Няма да има успех, може да викате, може да се молите, може да дойде кой откъдето си иска, но трябва и вяра. Трябва и самия човек да вярва. Ето ние, директора, доктор Муш Мох беше болен от рак. Той беше директор на раковата болна. И отидаха едни младежи да го пи, искаш ли да дойдат едни хора да се молят за тебе, за твоите изцеление. И той казва, аз не вярвам в други изцерения, освен вътрешната мобилизация на организъм. И вътрешната мобилизация го отнесе и той си умра. Чавдаре, искаш ли да се помолиме Господ Исус да те изцери? Може да се помолиме на Бога, но в името на Бахай. Няма да стане. А той е направил 3000, аз съм сбъркал 3600 операции направил от сърце. И го виждам целия, седнал на един стол, заграден със все такива светящи камъчета, като от такива... Фосфор. А? Фосфор. Не фосфор, а такива камъни. Скъпоценни камъни. Това са делата му. Целият е затрупан с добре 3600 операции на сърца, от които 3200 са сполучливи. Тия 3200 са около него. Искаш ли да се моли в името на Исус? Не, в името на Бахай. Умря. Добрите дела, помогнаха ли му? Не. 3200 операции, помогнаха ли му? Не му помогна. Съдния ден тия дела ще застанат до него. Но обаче нема друго име, нема друг начин, нема друг начин. Само името Исус. Само името Исус. Ели другия там, аз съм ви казвал, един младеж там в квартал Зимо. Искаш ли да се помолиме Господа те изцери? Тук още беше изцелена здравка от парализиран. Може да се молиме, обаче се молиме вика на Димитър Благоев. Димитър Благоев. Аз няма да се уча. Абе, момче, Димитър Благоев е умрял. Ама той е бил много добър. Може да е бил добър, аз не го познам. Но е умрял бе човек. А Исус е жив. Искаш ли да се помолиме на Исус? Не искам. Е, какво да правя? Цяла нощ да викаме и цял ден да викаме, нищо няма да стане. Няма да стане. Човек е трябва да погаря. И трябва да си изповяда греха. И изповяда ли си греха, човека Господ го освобождава. Господ го освобождава, той го докосва, прощава ти и като са простени греховете, криеш ти престъплението, ще дейте да вернуш и изгонват бесове. Това е писано. И то става. Изгонват бесове. Обаче, когато човека си крие престъплението, Бог ти пази стол. Който крие престъплението си, няма да има успех. Край! Ако ще да съберат 1000 пастири. Освен това, той дето гони, аз вярвам, че той има смелост. Нали? Юри има смелост, не се страхува, защото сме свидетели на Томасян в Шумен. Пастирите казаха, заградихме го, почнахме да гониме, излез от него, легион, вън, излез. Добре, ще излезна, ама ще влезна във вас. И ние вика се оплашим. Но как ще се плашите ми, как ще влезе вас? Той лъже. Лъже! Той лъже, си Исус им забраняваше да говоря. Но може да каже какъв дух е, какво представлява, легионния, магиотнически дух. И като му кажеш магиотнически дух, че излез, той трябва да напусне. Е, Господ на мен ми е откривал, когато са ми правили на мен магии и продължават да ги правят. Господ да ги вразумява, защото ще издадат шамарите, понеже Господ е открил на една сестра, всичко това, което се прави против вас, ще дойде на главите. Много скоро ще дойдат всичките им магии и клетви върху главите. Нали, не искам да се хваля, но едно момиче на 10 години беше казало срещу мен една дума само беше казала. И он си ден е паднала, не е казала, а е написала в интернет. Петър Валев е никакъв си, аз забравих думата. Викам, не обръщам внимание, нали ми казах, че Господи, едни пишат срещу мене това, други говорят, нито не, нито обръщам внимание, нито на други. Не обръщам внимание. И вчера е панове си чупила ръката, с която е писал. Не се радвам. И сега ние се молиме, майката идва ми да се молиме. И се молиме, ама то не се е покаял.
Ама тя е малка, 9 годишна, но може да е и 8 годишна. И 8 годишна, аз съм бил на 7 години. Е, вижте какво имам, на 7 години. Виждате ли? На 7 години. Защото ми говорят там, остави сърпа, почвай да сънеш, да жънеш. Тук 7 години някой работи ли децата? Ние там жънехме на село, пасехме добитъка. На 7-8 години аз прегах това кола. Моите съученици прегаха каруците, конете и така нататък. И работехме. Няма да работя, няма да жена, няма да... Правя сърпа тук, срезах си сърпа. Ще жънеш ли? Ще жъна. Ще жъна. Още малките деца отговарят, те знаят и така са ни възпитавали нас. От мънички да имаме страх от Бога. Не може да се опъваш на баща си и майка си и да искаш благословение. Трябва да си оправят отношенията с мъжете, с мъжете, с жените, с бащите, с майките. Поискай му прошка. Смири се, тате, прощавай ми, татко, майко, прости ми, прости ми. Има ли такъв баща, който да каже, няма да ти проста? Детето му е болно и той да каже, няма да ти проста. Не може. Не знам какво да кажа, Пламене, аз ви харесвам за ревността ви, това е чудесно, че идвате, че се молите, че заповядате на тия духове, но тия духове не винаги, особено когато са по-магиоснически, те са много упорити, те са страшни след това, горко им на магиосници, защото се връщат на главите. Аз чух, нали, комрад Томов е покойник, но той по телевизията каза, много ви може, ако намерите магиосничество, някаква мърсотия в дома ви, под изтривалката, под килимчето, под нещо, или яйце, или друго, моля ви се, не ги хвърляйте в огън, не ги хвърляйте и в течаща вода. Защото магиите се връщат на главите на магиосниците и тогава става страшно с тия хора. Страшно става. Еми, още нещо искам да кажа. Пуснаха, който лови по интернет, пуснаха един много интересен клип, който е поучителен, който става и за тези неща. Бойната стая, това е молитвената стая, който го е гледал, много говоря. Гледайте го този клип и практикувайте всеки да си има молитвената стая. Това не е случайно написано в словото. Скоро си тук, пак по този фолу, Станислав беше сърсен от тук, знаете, на Рускинята. И аз се доближим до него и викам в името на Исуса Христа, как ти имаш? Кажи си името. И той като тръгна тук побега, тук е чак в градинката влезе в това. И майка му чака и той само те пита как ти имаш? Викам, аз знам какво го питам. В името на Господа Исуса Христа, като го пита, затова брат Петър казва, в името на живия Бог. Заклевам те. Заклевам те в името. Аз не помня точно как го попитам, да, заклевам те в името живия Бог. Кажи кой ми ми кажа. Но това е за хората, които практикуват. Сега тук не се разбира това за клеване и мисля, че това са клетви. Това не са клетви. Нали, проклината. Исус казва, не кълнете. Обаче тая дума го задължава и той знае, че ще гори на страшен огън, ако изложи. И ако е легион, па каже, аз съм дух на въображение. Той трябва да си каже името. Но също така трябва да знаем, че аз четах една действителен случай на едно момиче, което е изцелено от шизофрения. То е било от църквата на Иван Вълков. Тук са постили, молили, са гонили, не знам какво са правили. То си описва живот. Леко се подобри, пак се влуши, пак се подобри, пак се влуши. И след това тя е напуснала църквата и е застанала в пост и молитва. И се е молила, молила, молила и тогава се е от некъде от 50-та църква са дошли некои, заповядали се на този дух и той е изцелен, тя е освободена, тя си описва живота, нали, какво се е случило. Ето, те също са били ревности, гонили са, но нищо не се получава. Не се получава. Страшно е, понекога аз съм свидетел на
Петромир, като беше в Първа евангелска, нали, заповядва му Сатана, излезе направо Сатана, защото казва, ти си извикал дявола, да се разберете. Сатана в името на Исус ти заповядал да напуснеш тялото ми. Той така, като замахна, като каза така, спестника си, пристигва мина по крайноса. Махай се, ще те удара. Няма да ме удариш, напускай, излез! И той вика, ще повърна, нещо става с мене. Сестра Мария, дори си един леген. Един зелен леген, полна, беше такъв дълбок. И той почна, като почна да повръща, но не повръща, а пяна. Пяна, такава пяна за тия, нали, има ни... Напълни легена с пяна. И казва, е тука, тука, десната страна, нещо беше страшно голема тежест. Сега тежеста няма. И сега те не смеят да пипнат легена. Вика, че пяната е дявола. Вика, не бойте се, бе, дайте го на мене това. И сипа го там в канализацията, измих легена, не бойте се. Свободен съм. Петрович, свободен съм. И аз им казвам, много ви моля, на никой не казвайте това, което е станало в Първа евангелска сега, само с клисарите и брат Борис Борката, не знам, помниш ли го Борката? Борис беше дякон в 50-та църква. Борис, аз, Петромир и клисарите. И им казвам, на никого не казвайте. Защото ще почне някой да се подиграва и ще изяде шамара и после ме пита, брат Христо пита, къде има за шамара и а това ще кажа какъв е шамара. Те отиши направо, пред един пастир му казал, тук се молихме за Петромир и Сатана, какво беше, и демона го напусна, Сатана и така нататък. И пастирът се качва на вода и казва, тук са се събирали да гонат демони, да се изгонат демоните от себе си. Това го казва, пастирът го казва предълго. И аз като го чух, виновен ли съм, не знам какво направих, но помислих в сърцето си. Господи, този демон, дето мъчеше Петромир, само една нощ да мъчи този пастир, за да бъде по-милостив. И отивам в доктор Лонко, отивнах и срещам една сестра, Евгения се казваше. Къде ходи? Ми ходи, хеди, къде си най-де краса църква? И какво? Ами занимава ни глупост си пастир. Какво бе? Цяла нощ го е мъчил един демон. Ама цяла нощ! И как го е мъчил? Как се е молил? Как го е гонил? И нищо не става. И цяла нощ е така. Страшно нещо е да те мъчи демон цяла нощ. И аз го казах това на там, на дяканите. Как смееш това да го правиш, да пращаш демоните? Ти чуваш ли какво си направил, бе? Ами не знам какво направих. Ама той да бъде по-милостив. И сега като има един такъв пламене тук и вие гоните и той е могъл там отстари, няма да стане, това няма да стане. Няма да стане. Затова по-добре да сте двама души и като гоните това дух, двама, трима, от тия, които вярват, те да останат. А да попитайте останат. И сега се радва, че се напълни залата. Като се напълни, наши защо идват много хора? Съйриджи, да видим. Елате да видим сега Бени Хин как ще гони дяволи. Елате да видим. Аз съм се учил и от подигравките на кинокултура се подиграваха с американците как гонат дяволите и показаха едно момиче, негърче, почна да си върти главата, почна да крещиш. Пастирът слезнал от нея, фанаят за главата, обърна и главата, очите ми се срещнаха. Тя седна, усмихна се и той се качи обратно. Да. Аз помням в младост у вас, в кухнята, Петромир, легена, половината погрешка. Петромир. Петромир.
Да, в кухнята. Това разказва. Не, той разказа за църквата. Първа евангелска пяна. Пяна. А сега у вас, когато беше. Ама това у нас не било повръщане, не било пяна. Повръщане. Това беше пяна. Запени се и почна пяна да излиза достатъчно. И сега, зависи, зависи от много работи, но зависи от това, което гони дали е такъв. Какво казва Лина? Непорочен. Непорочен. Има ли в него порок, няма да станеш. Къде ме гониш? Къде си тръгнал? И идва, съвестта му почва да се бори и той капитулира. Ето Златан. Нали знаеш? Златан го познаваш. Златан. Е. Златан проповядва в Нови хан. И там има един бесноен. И става един брат от... Там църквата отива при бесноен и казва: Сатана, в името на Исус, излез от този човек. Той ще излезе, ама ще влезе във вас. Защото тия, които са в него, са от нашите. И Златан вика: ми ние се оплашихме. Ама ти си пастир, какво се оплаши? Ма излагал ми е дявола, бе, Златан. Ма как ще не излагал? Ма излагал ми е, бе, как ще се отваща? И същия номер ми го прави на мен. Къде гониш, бе? Тие, които са в тебе, са от нашите. Така ли? От нашите ли са? Нашите са Отец, Син и Святия Дух. Вашите знаеш кои са? Сатана, Антихриста и лъже пророка. Това са вашите. А нашите са отеци, като каза, отеци, а не ме такова, не ме мъчи. Вяра. Вяра да отговориш на нападката на този дух. Може да дойде за такива моменти. Сега молиме се, гониме, не става. Защо? Защото има скрити грехове, бе, брат. Не може. Непослушание, неверие. Аз знам, че кога не ми вярват хората? Нали аз им казвам, излезеш една круша и ще оздравееш. А, няма да имам круша, имам ябълка. И какво значи това? Той не ми вярва. Няма да стане целен. Чухте ли ми какво ви говоря? Няма да стане целението, той не ми вярва на мене. Това е изпит за него. Вярва ли му? Ако излезе една круша, ще оздравее. И ще оздравее. Той ми няма да вери. Той не ми вярва. Той не ми вярва. Трябва да вярваш Бога, но трябва да вярваш и на човека, който се моли за теб. Как ще стане, като не ми вярваш? Абе, ти ли ще ме гониш? Абе, ти ли ще молиш за мен? Ти ли ще молиш за мен? Няма да стане. Що му кажа? Ти ли ще молиш? Няма да стане. Нека, кажи му на Лазар, защото Лазар... Абе, ти ли ще лекуваш там Теодора? Ти ли? Е, няма да стане с Теодора. Излекува ли я Лазар? Аз ще си я възпитам. И възпита ли? Възпита ли я? Нема да я възпита, бе, това е демон, бе. Как ще възпиташ демон? Щом не ми вярваш, нема да стане. Значи, тия хора трябва да вярват на Юри, трябва да вярват на теб, трябва да вярват на Панчо. Като се молите, трябва да ви вярват. Не ви ли вярват, няма да стане. Разберете го. Защо и се възпиташе? Вярваш ли, че мога да сторя това? Вярвам, Господи, помогни на моето ново вере. Помогни. Защо пита? Нали няма значение? Ама Той е Господ. Ама няма Господ, не Господ. Той трябва да вярва и на служител. Трябва да вярва на апостолите. Погледни ни! Погледни ни! И какво видяха апостолите в Хромия? Вяра. Видяха вяра. Защо? Защото Той им се довери. Той очаква, че те ще му дадат злато и сърво, но им повярва, като им каза погледни ми. Той ги погледна. И тогава резултата е на лице. Ако беше им казал, абе аз се разкарайте от тук, ще ще и да бъде изцелен. Няма да стане. Няма да стане. Затова трябва да му имате доверие, вие, които се искате, нали, той да се моли за вас, за Юри, трябва да му имате доверие. Ако му нямате доверие, ви казвате, а бе, то, а какъв е то, Юри, бе, откъде дойде то, па сега и почва да философства. И няма да стане. Няма да стане. Защото Бог може да употреби едно детенце, да се помоли за теб и ти да оздравееш. Нали, Бог може да употреби и жена, и мъж. Няма значение.
Може да употребите и да кажеш, а, жена, тя ще ме гони, тя ще се моли. Нема значение, може да е жена. И така, молете се за тия вторници, дай Боже Господ да подейства, но ако не очистите домовете си, ако не се покаяте, ако не скъсате с духа на лъже пророка и на лъже и антихриста, няма да се получи. Защо? Защото голяма част от християните в действителност са слуги на лъже пророка и на лъже и на антихриста. Домовете им са пълни с такава литература. Пълни! Като отиде в някой дом, не мога да си представите колко чанти, колко чували, последния беше с тая Мариана. И най-страшното е, че при нея книгите са християнски. Отваряш първата книга, трябва да мислиш положително. Отваряш втората книга, ти трябва да вярваш, че християнина ще бъде богат. Отваряш третата просперитет, четвъртата и всичко това е литература на лъже пророка. Лъже пророческия дух, лъже християните, че те трябва да бъдат богати, че те трябва да бъдат проспериращи, че те трябва да мислят положително. И вярата в живия Бог се измества в положителното мислене. И много християни днеска вярват в положителното мислене. Те не вярват на думите на Исус. Те вярват, че ако мислят положително, всичко ще им бъде наред. И си върват с тая вяра. Положително мислене, нищо негативно, положително мислене, а това е вярата на лъже пророка. Че ако мислиш положително, ще отидеш в небето. Няма да стане. Няма как да стане. Трябва да повярваш, че е платена цената за греховете. Ама какви грехове? Имаш грехове. Човек, който каже, че не е съгрешил, е лъжец. И не само е лъжец, ами прави Бога лъжец. Прави Бога лъжец. А Господ е много милостив. Ама на много големи грешници Господ ги изцелява. Абе много големи. Това съм правил, това. И Господ го изцели. И Господ го изцелява. Но може би сега Дерек Принс говори това, че големите грешници, много големите грешници, по-лесно идват до покаяние. Те знаят какви са и като се видят какви са, употребена една такава дума. Ужасих се от себе си. И като се ужаси от себе си, Господ, заповядай, за теб съм дошъл. Точно за теб. Обаче, ако си мислиш като фарисеите, какво толкова, аз си давам десята, хода си на църква, пея си, в коленето участвам, там нещо съм активист в църквата, какво толкова съм съгрешил? Няма да получи себе. Трябва да се защити от себе си и да кажа, грешен съм. Грешен съм. Е, има и наследствена обремененост, където децата отговарят за греховете на родителите. Е, то не се приемаме, не срещат по трамваите, по автобусите. Какви глупости говорим? За каква наследствена обремененост? Бе, няма такова нещо. Това е Стария Завет. Нема Стария Завет. Нема Стария Завет, нема Новия Завет. Децата на Изавел ще ги поразя със смърт. Кога са виновни децата на Изавел? Защото майка им учи людите да блудстват и да ядат идоложертвени. И да ядат идоложертвени. Това е положението. Ако имате въпроси, питайте за тия... Ето, кажи, Панчо. За полагане ръце. Няколко пъти говори за това, че изцелението е процес. Не знам дали ти е направил впечатление тия думи. Не съм, аз го слушах, ама не съм обърнал внимание за изцелението. Изцелението е процес. Е и освобождението. Вися, има и такива случаи. Когато сме се молили за някой болен и той се отишъл болен и когато е прекрачил прага на къщата си, там е бил изцелен. Духа го е напуснал. Там, когато прекрачва дума си. Имало е такива случаи. Но освобождението, което става с тези, които са освободени,
които аз знам, в минутата е освободен. Мария, болна от епилепсия. В момента, когато казах, дявол, заповядам ти да напуснеш това, тя изпищя, загуби съзнание, гръбнаха там или сестри, изправиха, край! Край с епилепсия. До там е, в момента. Иван Томасян, в момента, никакъв процес. Как ти е името? Легион. Легион излез вън. Дигна се във въздуха. Във въздуха от стола. И, те се поплашиха хората, защото изкреща с голема сила. Изкреща. Теодора си каза така, ръцете на очите и отиде и се залепи за стената. Абе, не бойте се, бе. Няма никой да пострада. Няма право да влиза във вас. Обаче от друга страна, има и такива случаи, за кой се молих, за тая, за пиданка, мисля, че беше, когато беше обладана от дух на алкохол и на цигари. И аз им казах, у нас беха, се събрали няколко души, и аз им казах, вижте сега, моля ви си, затворете очите си, защото това са демони. Ама това е порок, нали? Навик. Не е навик. Това е жена обладана от демони на алкохолизъм и на тютюнопушене. Затворете си очите. И ние с Тоби бехме, заповядаме на този дух на алкохолизъм и на тютюнопушене да напуснат фиданка. И спрехме молитвата. Пет души се обадиха, че нещо ги е ударило в главите. И аз така питам първо. Ти затвори ли си очите, като ти казах да не гледаш? Не, не, гледах да видя какво ще стане. А ти гледаш ли? И аз гледах. А ти гледали и аз гледах. И тия петимата гледаха да видят какво ще стане. Кое е това? Сейджийство. Да гледат, да видят какво ще стане. Аз съм не гледал в очите и съм заповядал на този. Ама не може да гледаш от любопитство да видиш какво става. От любопитство. Въпросът е много сериозен, който поставя брат Пламен, защото много хора са натоварени, много хора са обладани, много синове, дъщери са болни и обладани, имат нужда от развързване и освобождаване. Може и такъв случай да има и на процес на освобождаване. Его сега, тук между нас е брат Павел, при него е процес. И той беше много зле. Не искаше да говори абсолютно с никой. Заключил се, с никой не говори. Молихме се пред вратата му. После той се съгласи да се молим. Молихме се заедно с него. След това се съгласи да излеземе в градинката да се разходи. После се съгласи да дойде тук. После се съгласи и постоянно да идва тук. И нещата се подобрят. Защо? Защото в църквата присъства Божия дух. И той очиства, освобождава. Много пъти сме говорили за тия хора, дедо Иван. Нищо не разбирам, нищо не чувам, но като си излезна от църквата ми е леко-леко. Защо ме е леко? Защото е разтоварен, защото има нещо, има, става нещо в духовния свят. Развързна и подценяването на богослуженията. Аз ще си седа дома, аз ще се изолирам, аз ще поста 20 дена и аз съм свидетел поне на няколко души, които пострадаха много жестоко с тия 20 дневен пост. Един е от Перник, разболя се с бъбрешна недостатъчност, на химиотерапия, какво беше на химиотерапия? Ни хлеб, ни вода, бъбреците блокираха. И тя знае какъв е случая с Данчо, нали го познаваш, Данчо в БАН. Той е някакъв научен работник, сътрудник. И той ми доказва, ти нищо не разбираш, аз ще ми докажа сега, че ще поста 12 дена, 20 дена. 20 дена, ни хлеб, ни вода. Абе, Данчо, ще се разболееш. Абе, ти ли ще ми кажеш, бе, не го слушай с това Петър Валек. Той ми лъже, викам. И се фаща той да докаже, че 20 дена ни хлеб, ни вода, защото Мойсей 40 дена изкарал без хлеб и без вода. И какво стана, на кой ден умре? Ама Бог му каза. А? Бог му каза. Ама Бог казва на Мойсей.
Мисля, че Данчо почина на 12-я дом. Почина, отиде си. Отиде си. Сега ще поста, няма да пи вода, няма да ям, и Бог ще те облече, няма да те облече. И 50 дни да изкараш, пак няма да. То не зависи от тебе, Бог ги избира. Бог казва, ела след мене, търни, ти прави това, ти прави, той ги избира. И както на Святия Дух е угодно, така разпределя и дарбите. Както на него модо, не както на мене угодно, а както на него угодно. Ама аз искам такава дарба, няма да ти даде. Ето. Казвам го да ми се сърди Тодоренчев. Години наред се молят там Тора 50 на Бог да даде дарба на изцеление Тодоренчев. И аз сънувам сън. Иди къде на църквата, че такава дарба няма да го дам. Той ми отговаря. Но брат Петре, това, че църквата пости и се моли, това не е грях. Ама продължавайте вашите работа, аз ти казвам, че такава дарба Господ не е. Защо? Не знам защо. Просто казвам, че на тебе такава дарба няма да ти. Дал ти е дарба да проповядваш. Проповядвай се, там и си гледай църква. Не! А ако искате, 50-ните християни да бъдете изцерявани, изповядвайте един на друг греховете си и молете се и ще ви изцерява. А, не! Ние няма да си изповядаме греховете, ние да не сме православни, викам. Евангелистите не си изповядаме греховете, ние си ги изповядаме на Господ. Е, ми довиждаме. Отивам си аз и през нощта сънувам. Влиза цар Давид от църквата и казва, Тодоренчев да слезе от Бог. И аз го казвам, това няма да бъде, брат Борис, царство ми небесно. Това никога няма да стане. Добре, брат Борис. Ако аз съм казал, може да стане, може да не стане. Ако Бог е казал, то ще стане. Стана ли? И стана. Слезна от това. Защо? Защо Господ каза? За тая дума, че няма да се изповядат греховете. Какво е това поучение? Какво е това поучение да не се изповядат греховете, а да седат греховете и да мислят, че са най-правоверните? Изповядваме греховете си, грешни сме, вършили сме мръсоти, това сме вършили и Господ се смирява. Господ се смирява и ти изцерява. Добре. Още едно нещо. Кажи. Пропуснах да кажа нещо, че за нуждите се даде 23-ти псалом. Много нужди спомена 23-ти. Да, да, да. Ама дали е истина? Дали го вярваш, че е така? Дали го вярваш или имаш друг Бог? Дали се надяваш на парите? Дали имаш... Сега, пак ви казвам, това е последно време, той е дух на лъжепророка, заменя вярата в живия Бог, вярата в Божието Слово с положителното мислене. Това е една много голема хитрост, идва от Америка. Мислете си положително и както си мислите положително, така ще си и заминете, защото аз съм свидетел на такива хора. Ние се молим за изцеление, след нас идват такива и почват да им дават наставления. Не се притеснявай, няма да умреш, не бой се, мисли положително, мисли, че си здрав и си замине. И си замине, мисли, че си здрав. Ма не може така. Положително мисля. Отидеш при доктора и той те пита, кажи какво става, какъв ти е проблем? Нямам проблеми, аз мисля положително. Ама кажи защо си дошъл бе човек? Нямам проблеми, мисля положително. Еми махай се това. Като дойдоха прокажените, какво им каза Исус? Какво искате? Еми да мислим положително. Еми мислете си положително. Какво искате да ни очистиш от проказа? Какво искаш да ме изцериш от тая болест? Какво искаш, кажи си проблема точно такъв какъв той е. Боли ме крака, боли ме ръката, боли ме главата, Господи, боли ме главата. Какво положително мислено, като те боли главата и не може да спиш и не може да ходиш? Добре. И разбраза 23-ти псалом, нали? Да, да. Благослови ни. Айде да завършим. Господи, молиме Те за това събрание във вторник, Ти да ръководиш братята, Ти да действаш, защото вярваме, че Твоята воля е
да се изпълнява Словото. Тя повярвайте, с името ми ще изгонят от бесове, ще говорят на нови езици, ще полагат ръце на болни и те ще оздравяват. Амин. Това да става не само във вторник, но да става и в събота, и в неделя. Алилуя! И по всички църкви, евангелски, православни и католически. Сега те моля, Господи, ето, помолиха ме да се молиме за племеничката на монсеньор Христо Пройков. Има проблеми и това момиче. Ние те молиме това момиченце да бъде изцерено. Не знам какво означава това Хашимото. Ти знаеш, може би, титовидната жлеза. И цария, помилва я и благослови я. И цария, Господи, защото Той се смири пред мене на времето и епископ в католическата и църква и коленича и каза, моли се за мене. Аз му казвам, Господи, Ти знаеш, че той, му казвам, че Той е по-голям от мене и по-малкия, не може да благославя по-големия. А Той се смири и каза, пред Бога не се знае кой е голям, кой е малък. И ти изцери колената му. Сега изцери племеницата. Изцери племеницата му, Господи. Алилуя! Изцери това дете, Господи. Изцери това детенце. Слава да бъде на името ти. Молиме те, Господи, Пикия се обади за някаква жена, че има проблеми. Забравих името, забравих нуждата, но ти знаеш името, ти знаеш и нуждата и затова те моля и тази жена, благослови я, разреши проблемите и цари тялото. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С чедата ви, Амин. С народа ни, Амин. С църквата му на това място, Амин. С църквата му в град София, Амин. В цяла България, Амин. В целия свят. Амин. От сега и до века. Алилуя! Алилуя! Амин! Значи вие католически свещеник. Хашимото е японско име. Хашимото.